Глава 18. Орхид се беше върнала в Оксфорд. Новината бързо се разнесе от уста на уста, а също и това, че в понеделник ще посети Валери Лейн. Тобин се развълнува. Не искаше да става така, не искаше да се радва, че ще види Орхид, ала въпреки всичко беше истина, не можа да възпре чувствата си. Шарлът очевидно усети нещо и на закуска го попита дали всичко е наред. Той я успокои с думите, че просто обмислил как най-добре да украси Валери Лейн за траурното празненство и какво да купи за целта. Нали се беше ангажирал доброволно с цветята? Целият предиобед не спря да мисли за Орхид. При идването и през зимата всяка среща с нея беше изпитание. Честно казано, беше я отбягвал, доколкото можеше. В края на краищата сега ходеше с Шарлът и тя заслужаваше да й отдаде цялото си внимание, а не да страда по стара любов, която от самото начало бе обречена. Историята с Орхид се разви последния начин. Той се влюби до полуда още щом я зърна, тя обаче така и не си изясни какво иска в действителност. Вярно, не беше равнодушна към него и за известно време нещата изглеждаха така, сякаш и тя беше на път да му подари сърцето си. След тайните им целувки на коледното парти обаче всичко се усложни още повече, все пак Орхид тогава ходеше с Патрик. Тобин си повтаряше без спир, че трябва да си я избие от главата, че няма никакви шансове с нея. Та нали ставаше въпрос за най-красивата, очарователна, умопомрачителна жена, която бе срещал досега. Но когато Орхид ненадейно скъса с Патрик, за миг дори повярва, че е избрала него и се побърка от щастие. Прекараха няколко вълшебни дни и Тобин най-сетне изживя мечтите си, в които тя беше негова. Любеха се, щуреха, нещо, което особено му харесваше у нея, и той започна да си представи общо бъдеще с нея. Ама че глупак е бил, казваше си в последствие. Тъй като Орхид беше родена за Патрик и Тобин с натежало от мъка сърце се принуди да признае, че няма друг избор, освен да я пусне. Зарадва се, когато тя замина за щатите, така му беше по-лесно да преодолее мъката от разделата. Въпреки че в началото се чувстваше като фада. А след като Фиби пое магазина и всичко вече изглеждаше окончателно, сякаш получи нов удар в лицето. Орхид бе заминала завинаги, трябваше да го приеме, макар и с болка в душата. Едва благодарение на Шарлът я забрави или поне се отказа изцяло от мечтата за общо бъдеще с Орхид. Образът и полека-лека се разми пред очите му и присъствието и в мислите му в един момент се спука като балон. От тогава в тях се настани само Шарлът. Шарлът, която бе коренно различна от Орхид с нейния непринуден, непокорен нрав, която крачеше безстрашно през живота. Шарлът бе преживяла много, имаше нужда от него и жадуваше за близост. Той даваше всичко от себе си, за да бъде мъжът, когато тя заслужаваше. До мига, в който се появи Орхид. С първия сняг дойде и тя. Беше му адски трудно да я забрави отново след Коледа, а сега, по дяволите, ето я пак тук. Отгоре на всичко по принуда щяха да прекарат доста време заедно. Нали мисис Уидърспун беше пожелала всички заедно да приготвят любимите ястия. А следваха и погребението, и траурното празненство. Я почакай. Чак сега си даде сметка, че мисис Уидърспун не беше включила в списъка негово ястие. Беше изредила тестените джобчета на Сюзен, салатата с макарони на Лори, зеленчуковите кюфтенца на Руби, салатата с целина на Фиби и шоколадовите корабийки на Кира, заедно с любимия на всички звездобройски пай. Но не беше споменала нито едно от неговите прочути ястия, не че имаше такива, защото той беше кръгла нула в кухнята. Сега обаче се запита какво се целеше с това готвене. Всъщност, мисис Уидърспун никъде не беше споменала изрично за него. Дали в такъв случай не можеше чисто и просто да изклинчи? Или старата дама беше скроила всичко напълно съзнателно, разчитайки, че Орхид ще дойде и също ще участва? Тъй като знаеше, че не би издържал да бъде близо до нея? Скъпата мисис Уидърспун. Очевидно бе знаела много повече, отколкото всички те бяха предполагали. Когато точно в 11:07 се появи на Валери Лейн, Орхид мигом усети влагата в очите си. Тази улица толкова и беше липсвала. През сълзи видя как Барбара аранжираше няколко растения пред магазина, мистер Спейси поправяше една от уличните лампи, която явно бе останала без стъкления си глобус, а Кира декорираше витрината си и скочи от шоколатерията още щом я зърна. Орхид. Провикна се и я притисна в обятията си. И Барбара се приближи, прегърна я и попита как е.
Сюзан и Руби, които сигурно бяха чули олелията, също изтичаха от магазините си и поздравиха сърдечно Орхид, и ето че скоро цялата Валери Лейн се изпълни с обитатели и гости на улицата, които напираха да поздравят Орхид с добре дошла и извадиха душата с въпроси. Добре съм. Калифорния е приказно красива. Да, истина е. Бременна съм, вече в петия месец. За съжаление, не пуснаха Патрик от работа и затова не можа да дойде. Но изпраща много поздрави на всички. Когато най-накрая я оставиха на мира и тя седна при Лори, за да се наслади на чаша чай, умората й пролича. Изглеждаш изтощена. От смяната на часовите пояси е. Иначе съм бомба. Честно. Но сега разправяй вие как сте. Какво ново има? Искам да чуя всичко. Лори и Хана, а също и Сюзен, Барбара и Кира, които бяха помолили Шарлът, Тобин и Кимбърли да поемат работата в магазините, и разказаха всички новини. Прочете ли вече публикацията за кончината на мисис Уидърспун в блога? Полюбопитства Барбара. Не, още не. Мерила е поместила нещо специално, така ли? О, да, кимна възторжено Кира. Не само написа некролог с някои факти за личния живот мисис Уидърспун, но и разпита всеки от Валери Лейн за нея и обобщи отговорите. Звучи добре. По-късно непременно ще я прочета. Направи го, рече Хана. Вътре има неща, които никой от нас не е предполагал. Вие, например, знаехте ли, че мисис Уидърспун е живяла на Валери Лейн? Всички поклатиха глави. Направо невероятно, нали? Отбеляза Лори. Познавахме я от сумът и време и ни е разказвала толкова истории, а това е премълчала. Според мен цялата и връзка с Валери Лейн е поразителна. Имам предвид, че тук се е започнала връзката и с първия и съпруг. И е била приятелка на Матилда много преди раждането на Руби, отбеляза Сюзен. Матилда е бабата на Руби, нали? Попита Орхид. Точно така. Окей, значи трябва да го видя веднага. Тя извади смартфона си и въведе адреса на блога за Валери Лейн. Малко по-късно по бузите й се затъркаляха сълзи. Господи, колко е тъжно, промълви, хлипайки. Да, зная. Лория прегърна през рамо. Толкова ще ми липсва. А още повече и след снощната среща. Орхид и Фиби посетиха Хъмфри и той прочете на Орхид пасажа, който бе адресиран до нея. Орхид, слънчицето ми. За теб всъщност мога да кажа само едно. Винаги когато бях угнетена, достатъчно беше да дойда на Валери Лейн и да се отбия при теб. Тъй като с твоята усмивка си способна да развеселиш и най-тъжния клоун. Благодаря ти за ведрия ти нрав. На теб, естествено, завещавам колието с жълтата пеперуда, което веднъж определи като симпатично. Дано да ти носи радост, спомняй си за мен винаги когато го сложиш. Орхид беше трогната до дъното на душата си и реши да сложи колието в петък. Погребението щеше да се състои в тесен кръг, а след това, в два следобед, на Валери Лейн щеше да започне веселото траурно празненство, на което всички бяха поканени най-сърдечно. Щяха да се сервират любимите ястия на мисис Уидърспун и присъстващите трябваше да дойдат облечени в светло-сини дрехи. Светло-синьо. Изобщо не съм сигурна дали съм сложила в багажа си нещо в този цвят, замисли се Орхид. Мога да ти дам моя дреха, предложи Кира. Би трябвало да ти стане, качила съм някоя и друго килце. Само че си с една глава по-ниска, миличка. Благодаря за предложението, но май ще е по-добре да обиколя магазините. О, идвам с теб! Възкликна Лори. Яс, кимна Кира. И кога ще свършите останалото? Поинтересува се Хана. Не трябва ли да приготвите едно друго? Впрочем и онова чудо с рибешките глави, добави с гримаса. Уф, вярно. А до вечера имаме уговорка да правим подпури при Фиби, сети се Кира. И аз ще бъда на линия, каза Орхид и се изправи. Знаете ли, просто ще отида сама на пазар. Ще се срещнем до вечера. Да, добре. До скоро. И приятно прекарване. Пожелай Лори. Кира, Сюзен и Барбара изпратиха Орхид до вратата и се върнаха в магазините си. Я познай кой е тук. Каза Барбара, щом прекрачи прага на цветарския магазин. Не съм сляп. Нито глух, отвърна Тобин. Сериозно? Е, аз пък си помислих, че е така, след като не излезе да я поздравиш. Отлично знаеш. Да, знам. Но смятам, че е време да го превъзмогнеш. Отдава съм го направил. Ами не съм толкова сигурна. Може ли да затвориш красивата си устичка и да се захванеш за работа?
помоли я Тобин. Барбара се засмя. Чаровен си даже когато ми казваш да си затворя устата. Трябваше да избере теб. Забеляза строгия поглед на Тобин и бързо добави. Млъквам де, млъквам. След това издърпа от кофата няколко цветя и малко декоративна зеленина и направи букет. Не й убегна, че Тобин погледна през прозореца. Наистина и беше мъчно за него, беше искрена, когато каза, че Орхите трябвало да избере него. Вечерта Орхит, Лори, Кира, Руби, Сюзан и Шарлът се срещнаха в магазинчето за подаръци. Фиби беше приготвила всичко. Чакаха ги купички с светло и тъмно сини сухи цветя, горски плодове, освен това различни ароматни есенции, целофанени пликчета и панделки в няколко нюанса на синьото. Всичко изглежда прекрасно, каза Лори. И аз така мисля, подкрепи я Сюзен. Хайде сега ни обясни как се приготвят подпури, рече Кира. Съвсем лесно е. Взимате една от тези, посочи металните купи и слагате вътре по една лъжичка от съставките, които ви харесват. След това ги смесвате и добавяте капка есенция. И пълните пликчето. Звучи наистина лесно. Защо не съм го правила, докато магазинчето беше мое? Очуди се Орхид. Защото беше заета да лееш прекрасните си свещи, отвърна Фиби. Права си. Свещите ми липсват. Трябва да започна пак. Бих могла да ги продавам в магазина на Дана или дори в интернет. Няма да е зле да имам и втори източник на доходи, особено сега, когато чакаме бебе. Фиби видя, че сестра искаше да добави нещо, но се сдържа. Почти сигурно беше във връзка с парите за самолетни билети за нея и Емили. И затова реагира веднага. Страхотна идея. Непременно го направи. Човек не бива да се отказва от хобито си, отбеляза Руби и всички се съгласиха с нея. Барбара и Агнес няма ли да дойдат? Попита Кира. А, да, вярно. Двете се извиниха, ще ли да купуват котка, осведоми ги Фиби. Котка ли? Да, Агнес отдавна си мечтае за котка. Приятелката на Барбара, чиято котка родила, искала да раздаде малките, така че двете отидоха при нея. Еха, до сега си нямахме котка на Валери Лейн. Котенцата са толкова сладки, намеси се Шарлът. О, да, Тери ще има да се радва, като я подгони, засмя се Сюзен. Тери никога няма да направи това, нали? Погледна я Лори. Той е толкова добричък. Според мен е заложено в природата на всяко куче. Види ли котка, инстинктивно се втурва след нея. Май ще има циркове, заключи Кира. След това се заеха с подпорите и скоро в магазинчето се разнесе аромат на ванилия и лимон, на капин и люляк. Изглежда толкова хубаво, каза Сюзен и показа едно от готовите пликчета. Какво ще ги правим? Попита Лори. Мислех си да ги раздаваме на празненството, предложи Фиби. Нещо като подаръче за гостите, в памет на мисис Уидърспун. В светло синьо, добави, все едно другите не го знаеха. Добра идея. Възкликна Кира. И аз така смятам, кимна ентусиазирано Шарлът. Момичета, трябва да поговорим и за нещо не до там весело, каза Фиби. Кой ще държи траурното слово в петък? Мисля, че Хъмфри е ангажирал някакъв пастор. Може би той ще каже няколко думи, предположи Сюзен. Това да, но не смятате ли, че трябва и някоя от нас да каже нещо на раздяла с мисис Уидърспун? Всички се спогледаха, замислиха се. А Лори попита. Коя от вас изобщо ще успее да отиде на погребението? Фиби знаеше на къде би Лори. Погребението беше преди обед, а тогава много от тях бяха сами в магазините си. Кимбърли, например, помагаше на Кира само след обед, Андре също идваше най-често след обед, а Руби понякога беше по цял ден сама в книжарницата. Знаете ли, мислила съм за това, обади се Сюзен. Мисис Уидърспун означаваше толкова много за нас. Смятам, че можем спокойно да затворим магазините си до обед. Така всички ще отидем на погребението. Чудесна идея, каза Руби. Тогава цялата Валери Лейн ще остане затворена. Всички магазини. До сега не сме го правили, рече Кира. Ще бъде в памет на мисис Уидърспун, припомни и Сюзен. Окей, съгласна съм, реши Фиби. И аз, казаха в един глас Лори, Руби и Кира. Бяха единодушни. Мисис Уидърспун заслужаваше достойно изпращане и те щяха да й го осигурят. Ако нямате нищо против, бих искала да кажа няколко думи на гроба, взе думата Руби. Фиби и другите впериха очи в нея.
Тъкмо най-младата сред тях, стеснителната Руби, искаше да застане пред всички хора и да държи надгробно слово за Мисис Уидърспун. Според мен никой не би го направил по-добре от теб, промълви трогната Лори и прегърна през рама Руби. Руби се усмихна доволно, а изражението й подсказа на Фиби, че вече знае точно какво ще каже. Глава 19. Шарлът седеше на кухненската маса и ядеше мюслито си, когато съненият Джейсън се дотътри в стаята. Закъсняваш, констатира тя. Знам, изръмжа той, пъхна ръка под тениската си и се почеса по гърба. Какво има за ядене? Тъй като не стана достатъчно рано, имаш време само за купа с зърнена закуска, и то ако побързаш. Погледни часовника. Джейсън го направи и измрънка. Да му се не види. Така ми се хапваха няколко гофрети. Да ми беше казал по-рано. Ами да, ако беше. Окей, мамо, чатнах. Взе от шкафа кутия с зърнена закуска и си сипа в купата, като разпиля половината на масата. Изруга тихичко, събра ги с ръка и ги сложи също в купата. Тобин няма ли го? Защо не е направил закуска? Тобин вече нощуваше често от тях и приготвяше апетитни закуски, въпреки че се ограничаваше върху два варианта – препечени филийки с яйца на очи и гофрети, така любими на децата. Снощи спа от тях, отвърна Шарлът и се усмихна на Ванеса, която излезе измита и сресана от банята. Момичето се усмихна в отговор, седна при тях и си сипа мюсли. В тази връзка, продължи Шарлът и сега вече се ухили до уши, ти се прибра доста късно снощи. Я разкажи как мина шестмесечният ви юбилей. Натали зарадва ли се на подаръка? Какво й подари? Полюбопитства Ванеса. Розова козметична чантичка с лебеди, каза и Шарлът. О, върховно! Аз щях да припадна от радост. Сега вече може ли да отговоря? Попита Джейсън. Разбира се, увери го Шарлът. Джейсън повдигна ъгълчетата на устата си и се усмихна по-широко, отколкото май възнамеряваше. Веднага след това обаче си придаде вид на непокист. Ами зарадва се. Мамо, благодаря още веднъж за помощта. Няма защо, за какво са майките? За да приготвят истинска закуска. Хайде, хайде, не ставай нахален и най-вече не се отклонявай от темата. Какво правихте с нощи? Джейсън явно се замисли колко да разкрие, но свира мене и разказа. Първо бяхме на кино, а после отидохме да хапнем. Къде? Запитаха едновременно Шарлът и Ванеса. В ресторанта за бургери, където сме ходили и друг път. Натали обича пържените сладки картофи, които предлагат там. А кога се прибра? Поинтересува се Шарлът. Уговорката им беше да се прибира най-късно в 10, когато следващия ден беше на училище. През уикендите му позволяваше да остава навън до 11-12 часа. Не толкова късно. В 10 и нещо. Хе-ме, рече си Шарлът. На езика на Джейсън това можеше да е 10:05, но 11 без 5. Честна дума, добави той. Натали трябваше да се прибере още в 9:30. Изпратих я до тях и дойдох направо тук. Брей, какъв джентълмен! Подразни го Ванеса. Джейсън отвори уста, по всяка вероятност да отговори подобаващо на сестра си, когато погледът му падна върху часовника. Подяволите! Възкликна, защото автобусът му тръгваше след 10 минути от ъгъла и се втурна към банята. Ванеса също стана, сложи своята и купата на брат си в мивката и погледна майка си. Мамо, всичко наред ли е? Шарлът вдигна глава. Да, разбира се. Защо да не е? От вчера изглеждаш потисната. И с нощи си легна съвсем рано. Просто бях уморена, това е всичко. Не се тревожи. Честно ли? Шарлът кимна, получи целувка по бузата от дъщеря си и малко по-късно чу как се хлопна входната врата. Децата й бяха излезли, а тя все още седеше пред мюслито си, което беше станало на каша. Изсипа го в буклука и изми съдовете. После пак седна и въздъхна. Беше излъгала Ванеса. Дъщеря имаше право, беше потисната. Даже много. И имаше основателна причина, Орхид се беше върнала. Забеляза погледите на Тобин, когато Орхид вчера дойде на Валери Лейн. Докато тя показваше на другите страхотните дрехи, които си беше купила, Тобин беше като омагьосан и не можеше да свали очи от нея. Също като миналата Коледа. Тогава повдигна въпроса пред него, а той я увери, че няма абсолютно нищо и че тя няма причини да се притеснява. Шарлът обаче се успокои чак когато Орхид си замина за Калифорния,
която, за щастие, бе много далеч. Разбираемо беше. Орхид правеше впечатление на всички, беше чудно красива и магически обаятелна. И макар да не знаеше много повече от това, че двамата са били за кратко заедно, Шарлът беше наясно, че той така и не я е прогонил изцяло от сърцето си. Навярно Орхид щеше да остане завинаги там, а тя самата не беше сигурна дали ще издържи още дълго. Да, знаеше, че между двамата вече няма нищо и че Тобин никога няма да изневери, ала понякога се питаше дали той още мислеше за Орхид, когато тя лежеше до него, и дали това не бе почти равносилно на изневяра. Но Тобин не искаше да говори за Орхид, не искаше да разкаже на Шарлът за общото им минало и непрестанно я уверяваше, че са само добри приятели. Шарлът трябваше да си признае, че изпита огромно облегчение, виждайки Орхид бременна. Пристройната й фигура за обленото коремче си личеше съвсем ясно и тя беше сигурна, че и Тобин го е забелязал. Въпреки това цяла нощ не мигна и си блъска отчаяно главата как да разбере дали Тобин наистина е превъзмогнал раздялата с Орхид, особено след като й каза, че вечерта няма да дойде при нея. А тя си тръгна специално по-рано от магазинчето за подаръци на Фиби не само защото Венеса бе сама вкъщи, а и за да прекара понеделник вечер, както обикновено, в компанията на Тобин. Но той очевидно нямаше желание за това. Най-малкото тя не повярва на оправданието му. Как мога да се сравнявам с най-умопомрачителното създание на света? Запита се Шарлът и осъзна, че ще загуби, ако Тобин все още обича Орхид. Тобин беше застанал на касата и си купуваше лате макиято. Не спираше да мисли за Орхид. Беше отново тук, по-хубава от всякога. До някъде отрезвяващо му подейства гледката на корема й, който бе очевиден знак за бременността й. Значи Патрик не стига, че я имаше за жена, ами и скоро щеше да се здобие и с дете от нея. Мамка му, та той изобщо не искаше да бъде ревнив. Та нали на времето я беше пуснал да си иде и беше пожелал да бъде щастлива. А че беше щастлива, си личеше. Беше по-лъчезарна от всякога, което зарадва Тобин, но и го накара да осъзнае, че щастлива я нрави друг, не той. Беше способен да я обича, да й даде онова, което тя заслужаваше. Уви, съдбата не беше на негова страна, пък и в крайна сметка той самият не желаеше да бъде с жена, отдала сърцето си на друг. Само дето беше дяволски трудно да я забрави. Може би щеше да успее, ако не я виждаше повече, но ето че Орхид пак се беше върнала на Валери Лейн и това не го улесняваше. Тобин обичаше Шарлът, да, наистина. Чувството към нея обаче не беше същото, в нейно присъствие сърцето му не трепваше и не го обземаше желание да изостави всичко, да избяга с нея и да започне нов живот. Вчера след обед, когато Орхид го прегърна, чисто приятелски, всяка фибра в него завибрира. А че Шарлът бе застанала непосредствено до тях, му беше крайно неприятно, тъй като според него тя явно долови колко бързо и силно биеше сърцето му. Затова и не отиде с нощи от тях, каквато всъщност беше уговорката, понеже в понеделник обикновено готвеха заедно и гледаха някой стар филм. Внезапно се оплака от главоболие и каза на Шарлът, че предпочита да се прибере и да си легне рано. Не знаеше дали му повярва. Струва 3,80, каза доста високо касиерката и го изтръгна от мислите му. Погледът й издаваше, че му е казала сумата повече от веднъж. О, извинете, реагира той и бързо плати. Навън се насили да вдиша и издиша дълбоко. Не биваше да допуска Орхид да съсипе връзката му с Шарлът. Или по-точно, сам да я съсипе заради Орхид. Та нали беше щастлив? А Орхид скоро щеше да се върне в Калифорния. Беше като една от онези птици, които отлитаха на юг, щом им станеше студено, но се връщаха редовно, за да радват хората с песента си. Само дето после отново отлитаха и оставяха другите с мечти и мисли за вълшебната мелодия, която не можеха да забравят. Как да я прогони от мислите си? И как да престане да си тънаника тази мелодия? Глава 20. Хубав ден, сладурчета! Пожела Лори на дъщеричките си, когато ги остави при свекъра и свекървата. За разлика от Кира и Фиби, които всеки ден водеха децата си на детска градина и плащаха луди пари, Лори и Бари имаха късмет, защото родителите му боготворяха Клара и Мади. Особено майка му никога не би позволила на чужди хора да възпитават внучките й, така че всяка сутрин от понеделник до петък, точно в 8 беше на линия да ги поеме. Момичетата обичаха баба си, тъй като според Клара тя правеше най-хубавия пудинг на света.
Обичаха и дядо си, понеже неуморно играеше с тях на гоненица и жмичка, освен това охотно им четеше от любимите им книжки, което радваше най-вече Клара. Почти 4 годишното момиченце бе развило любов към книгите, която се доближаваше до библиофилството на Руби. Чао, маме! Каза Клара и я млясна по бузата. Малката Мади се размрънка, вкопчена в краката й, но след малко баба я залъга, като й обеща купичка фрутлупе. Това беше любимата зърнена закуска и на Орхид, сети се Лори и неволно се усмихна. Колко хубаво беше, че тя пак бе тук, че всички се бяха събрали. Сюзен също се беше върнала и макар двете да не бяха намерили време да си поговорят, Бари и намекна, че Сюзен се е прибрала не само заради мисис Уидърспун. Имаше проблеми в рая, това беше отясно по-ясно. Лори твърдо реши още днес да хване Сюзен и да си поговори с нея на 4 очи. Горкичката, не стига че скърбеше за скъпата им стара приятелка, ами сега за капак я мъчеше и любовна мъка. Бари ще ги прибере към 5, нали? Каза на свекърва си. Заедно с приятелките ми трябва да подготвим някои неща за траурното празненство в петък. Но разбира се, може да оставите момичетата и за през нощта, ако работата се окаже повече. Няма да се наложи, но благодаря. И поздравият от мен. Ще му предам. Той отскочи до автомивката, тъй като сме решили да направим малък излет с момичетата. О, и до къде? До един чифлик край Уитли, където могат да хранят кокошки и да гушкат зайчета. Звучи страхотно. Желая ви приятно прекарване. До утре. До утре. 5 минути по-късно Лори вече седеше в своя Volkswagen Beetle и пътуваше за центъра, където, както обикновено, щеше да го остави на паркинг до реката, тъй като между 10 и 18 часа търговските улици бяха пешеходна зона и спирането на коли беше забранено. Вървейки към Валери Лейн, Лори се оглеждаше наляво и надясно и за пореден път си даваше сметка каква щастливка е, че живее в Оксфорд. Градът беше преизпълнен с идилични места, готически сгради и закътани улички, приютили уютни магазинчета, които печелеха клиенти благодарение на асортимента от специални стоки и любезното отношение на собствениците и работещите в тях. Валери Лейн бе само една от тези улички, ала според Лори най-красивата. Когато сви по нея, високото и токче леко се изкриви заради паважа. Но Лори не изруга, само се засмя, а после ъгълчетата на устата й се извиха още по-нагоре, защото зърна Агнес с изумително сладко същество, каквото не беше виждала отдавна. Господи, колко е милинка! Възкликна тя и се загледа в котенцето, което се опитваше да се скрие в огромния мек пуловер на Агнес. Нали? Казва се Куки Звезда, вчера я осинових. Звезда Кулки Янго. Корабийка, бисквита. Б. Пере. Куки. Името ще се хареса на Кира. Между другото, до вечера сме решили да изпечем малко корабийки. Шоколадови. Но мисля, че няма да намериш време, а? И аз мисля така. Трябва да се погрижа за това дребосъче. Да си призная, взех си едноседмичен отпуск, защото не ми се иска да оставям Куки сама. И правилно си постъпила. Маничето първо трябва да свикне с обстановката. На колко е? 8 седмици. Прелестно е. Нали? И знаеш ли, мама също си взе котенце. Пък уж щеше само да ме придружи. Сериозно? А кой ще се грижи за нейното? Да не би и тя да си е взела отпуск? Не, вторият ми баща ще поеме този ангажимент. Нима Леополд Спейси, нашият многоуважаем управител, наистина ще издържи да не се мерне цяла седмица на Валери Лейн? Е, мисля, че няколко дни стигат. Впрочем Лео държи на всяка цена да отиде на погребението и естествено, на траурното празненство след това. Като го спомена. Идеално е, че цялата седмица си свободна. Би могла да ни помогнеш в приготовленията. Разбира се, ако имаш желание. Иска ли питане, с радост ще ви помогна. Само от време на време трябва да се качвам в апартамента да наглеждам маничето. Ще го наредим. По-късно ще ти кажа за какво ще ни трябваш. Окей, а сега да се прибирам, за да нахраня Куки. Хубав ден на теб и на Куки, каза Лори и в същия миг двете видяха как пикапът на Тобин свива в Валери Лейн. Вратата се отвори и мъжът отиде отзад да разтовари стоката си. Лори направо зяпна, виждайки колко умислен е Тобин. Погледна към Агнес и тя явно забеляза същото. Тъй като беше купил цветя само в розово, любимия цвят на Орхид. Хей, Тобин! Подвикна му Агнес, която не си поплюваше.
За какво са ти всичките ти розови цветя? Лори забеляза, че Тобин се изчерви, когато измърмори, че цветята били на промоция. Не й оставаше нищо друго, освен да поклати глава. Докъде ли щеше да доведе това? И какво щеше да каже Шарлът? Горкичката наистина заслужаваше нещо по-добро от приятел, който страда по бившата си и го демонстрира открито, като украсява магазина си с цветя в любимото и розово. Той я е превъртял тотално, изказа мнението си на глас Агнес. Някой може би трябва да го ощипе, за да спре да сънува, предложи Лори. Някой трябва да го цапардоса с дъска по главата, за да го събуди, категорична бе Агнес. Лори въпреки всичко се засмя, макар да съзнаваше, че изобщо не беше смешно и че имаше реална опасност нечии сърца да бъдат разбити. Точно в 10:30 Хана прекрачи прага на магазина и пое задълженията си. Лори, която в момента даваше на Мисис Кингстън да дегустира нов чай от горски плодове и слушаше най-новите клюки, не пропусна да забележи широката усмивка на Хана. Значи, ако не се заблуждавам, бих казала, че си влюбена до уши, ухили се Лори. Откъде ти хрумна? Сякаш се притесни Хана. Лори не я познаваше такава. По принцип беше най-невъзмутимата особа, която беше срещала. Ами няма как човек да не забележи, че си яеш. И коя е щастливката, познавам ли я? Попита изгаряща от любопитство Лори. Хана се вторачи в нея, пое си с усилие дъх и се хвърли на врата й. О, Лори, благодаря ти. Но за какво? Обърка се Лори. Просто така. Скоро ще разбереш, обещавам. Е, добре, тогава ще изчакам търпеливо. Може ли да поемеш клиентката? Ще отскоча до Сюзен. Да, разбира се. Лори излезе от магазина и видя през стъклото, че Хана бързо грабна телефонната слушалка. Тя май беше единственият човек на земята, който още нямаше мобилен апарат. Твърдеше, че вълните разрушавали естествената аура и може би беше права. Но в момента Лори, за съжаление, имаше други грижи и силни огризения, задето не беше попитала много по-рано как се чувства приятелката й. Към банката издрънча и Шарлът я поздрави. Привет, Лори. Как си? Имаше уморен вид, констатира Лори. Нищо чудно, навярно тези дни сън не я ловеше. Тип-топ, а ти? Добре, отвърна Шарлът, ала очите й казваха друго. Сюзен тук ли е? Отзад, сортира прежди. Лори тръгна към задното помещение, което служеше като стая за почивка и склад. Сюзен. Аз съм, Лори. Къде си се скрила? Тук отзад, сред кашоните. Извика в отговор Сюзен и Лори неволно се усмихна. Какво правиш там? Сортирам прежди. Шарлът вече ми каза. На мен обаче ми изглежда, че планината от преждите е погълнала. И аз така го чувствам, засмя се и Сюзен. Имаш ли малко време? Ако успея да се измъкна, да. Какво ти тежи на сърцето? На мен ли? По-скоро става дума за теб. Искаш ли да поседнем отвън и да поговорим? Сюзен я погледна като втрещена. Да не би Бари да ти е издал нещо? О, не. Кълна се, каза тя, понеже не бе изтръгнала от Бари никакви подробности. Но не съм сляпа, милинка. Виждам, че има нещо. Притеснявам се. Сюзен въздъхна. Е, добре, да излезем. Малко чист въздух със сигурност ще ми се отрази добре. Вътре е толкова прашно. Предупредиха Шарлът, повикаха и Тери, който докрета до тях, и излязоха от магазина. Седнаха на пейката в дъното на улицата. Сюзен се загледа в арката, която бяха сложили след заминаването на Орхид. Как се променят нещата? Промълви след това. Абсолютно вярно. Вчера Мади ми се усмихна и едва тогава забелязах колко зъбчета има вече. И аз исках да имам деца, каза измъчено Сюзен. Наистина вярвах, че ще мога да бъда майка. Преди много години беше претърпяла спонтанен аборт и останала безплодна, беше го доверила на Лори. В този миг тя пак си даде сметка какво означаваше за Сюзен връзката с Стюарт, много повече от красива интимност. Все още можеш, милинка. Един ден със сигурност ще бъдеш майка. Сюзен изохка отчаяно. Кога? Вече съм на 40. А Стюарт? Както личи, Стюарт вече няма никакво желание да става баща. Не го казвай. Уви, така е, Лори. Той сега има други приоритети. А ако поговориш с него? Ако? Опитах, знаеш ли. Прекъсна я Сюзен и отчаяно поклати глава. Мисля, че вече няма смисъл. Мисля, че между нас всичко свърши.
Лори не знаеше какво друго да й каже и промълви само. Съжалявам. Благодаря ти. Сюзен все още гледаше арката, а по бузата й се търкулна сълза. Лори й подаде носна кърпичка. Мога ли да направя нещо за теб? Независимо какво. Ах, знаеш ли, никой не може. Стюарт би могъл, но... Как можах да допусна, че съдбата въпреки всичко ще е благосклонна към мен? Как можах да се доверя толкова глупаво? Това не е глупаво, Сюзен. Всички ние имаме своите желания, надежди. Аз обаче бях длъжна да зная. О, Сюзен! Всичко, което Лори можеше да направи в момента, бе да прегърне приятелката си. Сюзен се сгуши в нея и даде воля на сълзите си. Тери също се присламчи и сложи глава в скута й. Обичам те, Лори, изрече по някое време Сюзен. И аз те обичам. Всичко ще се оправи, обещавам ти. За жалост, не зависи от теб. Да, Лори знаеше това. Ала все пак не искаше да повярва, че нещата между Сюзен и Стюарт са приключили. Та двамата бяха родени един за друг. Стюарт беше писал песни за Сюзен и Лори рядко бе виждала толкова силна любов. Не, това просто не можеше да бъде краят. След работа всички се срещнаха в шоколатерията на Кира. Тя така се радваше на вечерта, изпълнена с тесто за корабийки, шоколад и разбира се, с куп клюки. А сега непременно ми разкажете какво ново има най-около Валери Лейн. Настоя Орхид, докато Кира смесваше съставките. Лори се засмя. Не го ли направихме още вчера? Не може да е било всичко. Все пак ме е нямало 3 години и половина. Нали дойде миналата Коледа, припомни Руби. Така е. Но тогава бях с Патрик, а родителите ми и Фиби ме бяха обсебили и почти не ми остана време за вас. Ало! Възкликна сърдито Фиби, а Орхид я прегърна през рамо и я привлече към себе си. Как е Патрик? Поинтересува се Кира и същевременно даде знак на Руби да изсипе шоколадовите капки в купата. Той е супер. Побърква се от радост за бебето. Знаете ли вече какво ще е? Уви, още не. Винаги когато ходя на видеозон, крия онова, което би ни показало дали е момче или момиче. В гласа и неочаквано се долови меланхолична нотка. Вече говорихме с Патрик, ако е момиче, ще я кръсти Местер. Кира се хвана за сърцето и изцапа с брашно хубавия си розов пуловер. О, господи, колко хубаво! Промълви Лори. Наистина е хубаво и би и харесало на мисис Уидърспун, отбеляза и Фиби. Да, така е, каза Орхид и стана по-сериозна. Знаете ли къде е Шарлът? Вчера се държа малко странно, а днес никаква я няма. Дали е заради мен? Да няма нещо против мен? О, глупости, успокои я веднага Сюзен, макар Кира да беше сигурна, че и тя е забелязала странното поведение на Шарлът и най-вече на Тобин. Нямаше как да убегне от погледа й. Сигурна ли си? Вие, другите, как мислите? Ако трябва да съм честна, поде Фиби и задъвка долната си устна, бих казала, че връщането ти до някъде извади от равновесие Тобин. Руби поруменя и сега бузите й се съчетаваха превъзходно с червената и вълнена рокля. И на мен ми направи впечатление. Вие видяхте ли розовото? Останалите кимнаха. Кое розово? Какво имате предвид? Орхид погледна въпросително Руби и бръкна в купата с тестото. Ами той е накупил много розови цветя. Прекалено много. Целият му магазин е пълен с розови цветя, каза Кира и кимна, за да потвърди думите си. Леле, честно ли? Как смятате, дали да поговоря с него? Задължително, посъветва я Лори. Е, добре, утре ще го причакам. Но сега хайде да си прекараме една приятна вечер, става ли? Между другото, тестото е точно толкова вкусно, колкото го помня. Кира се подсмихна. Аз, доколкото помня, последния път, когато пекохме заедно, ти се скарах да не излапваш цялото тесто сурово, за да ни остане за корабийките. Права е, сети се и Лори. Стига де, все пак съм бременна. От мен да мине, ще се направя, че не съм видяла. Кира взе още съставки, брашно, захар, прясно мляко, маргарин, бакпулвер, ванилин, сол и шоколадови капки и замеси ново тесто. Така, сега можеш да си гребваш, колкото искаш. Орхид я целуна по челото. Ти си истинско съкровище. Зная, намигна и Кира. Подсетихте ме, взе думата Лори, видяхте ли сладкото котенце на Агнес? Не, защо? И какво общо има с тестото за корабийки? По любопитства Фиби. Ами животинчето се казва Куки.
О, колко сладко! Възторгна се Руби. Хубаво име, отсъди Кира и моментално си представи шоколадови корабийки в форма на коте. Може би щеше да изнамери от някъде подходящи формички. С такива корабийки положително щеше да зарадва Агнес. Сутринта я видях, докато разхождах Тери, каза Сюзен. Наистина ти идва да я изядеш. Със сигурност, скоро ще се запознаем с нея. А сега най-сетне ми кажете новините. Умирам от любопитство, продължи да настоява Орхид. Окей. Хе-ме-ме. Знаеш ли, че Софи най-после се раздели с Арчи? Попита Лори. Не, не знаех. Боже, направо не мога да повярвам, че е напуснала тоя негодник. Кира споделяше удивлението й. Никоя от тях вече не очакваше този развой след толкова години. Мръсникът изневеряваше под път и над път и си го заслужава, заяви Сюзен. Кира я погледна огрижено. Запита се дали и Стюарт не я изменил. Странното държане на Сюзен не й беше обягнало. Откакто се беше върнала, изглеждаше някак разсеяна, сякаш мислено бе другаде, а не на Валери Лейн. Нещо друго. Попита пак Орхид. Новият роман на Гари излезе тази седмица, каза Лори. Между другото, вече си го купих, но за съжаление още не съм стигнала до него. Аз пък вече го преполових, съобщи Кира. Беше си го поръчала предварително и в понеделник, щом се прибра след вечерта при Фиби, го намери на нощното си шкафче, където го бе оставил Томас. То се знае, не устоя и веднага се зачете. Според мен дори надминава първия. Час по час посягах към носната кърпичка, толкова тъжно красив е. Непременно го прочетете. О, страхотно! Каза Орхид. Някой ден Гари ще стане един от големите, нали? Дано и този роман влезе в списъка с бестселъри. Ще бъде много хубаво, каза Руби. Ами Валери Лейн, тук случило ли се е нещо вълнуващо? Попита Орхид. Леле, каква жажда да навакса, помисли си Кира. Навярно Валери Лейн ужасно липсваше на Орхид. Сигурно и тя самата би се чувствала точно така. Кристин ни напусна, сега имаме нова съседка, каза Руби, над чиято книжарница живееше Мариса. О, симпатична ли е? С какво се занимава? Даже много симпатична. Работи в езотеричния магазин, откъдето пазарува Хана. И тя е казала за свободното жилище. Двете май се разбират доста добре, ако схващате, ухили се Фиби. Какво, наистина ли? Изненада се Руби. Какво винаги, тя, изглежда, нямаше ни най-малка представа. Много неща научаваше чак когато другите вече ги знаеха, понеже обикновено живееше в собствен свят. Кира, например, веднага се досети, че между Хана и Мариса има нещо. О, да, и аз имах същото чувство, когато наскоро ги срещнах заедно, кимна утвърдително Сюзен. Беше гледала толкова много сапунени сериали, които обожаваше, че винаги забелязваше, когато между двама души се заражда нещо. Е, остава да изчакаме кога ще се разкрият. Пожелавам им щастие, и двете го заслужават, отбеляза Лори. Другите кимнаха одобрително, а Орхид пак посегна към тестото. Кира само поклати глава и се засмя. Ако зависеше от нея, не би пуснала Орхид да се върне в Америка. Глава 21. В сряда сутрин всички последователи на блога за Валери Лейн прочетоха следния извънреден материал. Драги приятели, във вторник вечер реших да поизляза, защото какво по-хубаво от това да изпратиш деня с разходка из старинните улици на Оксфорд. Уют и тишина, история и изживявания са думи, които ми идват на ум, щом се сетя за тези улици. А една специална улица е неизменен източник на изживявания независимо от сезона или часа, любимата на всички Валери Лейн. Не помня нито веднъж да съм идвала на Валери Лейн и да не съм си тръгвала с усмивка на лице, тъй като това място просто прелива от хармония и сърдечност. Тук винаги срещаме прекрасни хора, чуваме интересни истории и изживяваме наслади за непцето в ъгълът на Лори или шоколатерията на Кира. Откриваме ценни антики в антиквариатът на Руби и книги, опияняваме се от аромата на безброй цветя в цветята на Емили и при всички положения си тръгваме с малка, но жизнено необходима придобивка от магазинчето за подаръци на Фиби или раят на преждите на Сюзен, тъй като следващата зима няма да закъснее. И така, с нощи се разхождах бавно по любимата ми улица, вече увила новия шал около врата си, когато изживях нещо несравнимо. Валери Лейн, та дори и околността, ухаеше на корабийки. Вярно, Коледа е още далече, но защо да не печем корабийки през цялата година, нали така?
Само че за приготвянето на този специалитет, творение на Кира, има конкретна причина. Това бяха любимите шоколадови корабийки на Мисис Уидърспун. А сега ще ви издам една тайна. Както узнах от достоверен източник, починалата наскоро Мисис Уидърспун е пожелала нещо неочаквано, а именно празненство, на което всички ние да се сбогуваме подобаващо с нея. Но не тъжно, а напротив. Всеки гост трябва да е облечен в светло синьо, а за ядене ще бъдат сервирани всичките и любими ястия, които тези дни приготвят собственичките на магазини от Валери Лейн, с много обич, в което съм сигурна. Изгарям от нетърпение да видя какво друго ни очаква освен шоколадовите корабийки на Кира. До тогава обаче ще се задоволя с сладкия аромат. Ако посетите Валери Лейн, сигурна съм, че също ще го доловите. А ако имате желание да узнаете всичко за Естер Уидърспун от първа ръка и да се сбогувате с скъпата ни приятелка, заповядайте в петък от 14.00 на Валери Лейн. Не забравяйте светло-сините дрехи и усмивката на лицето. Ще се радвам да ви видя, сигурна съм, че Мисис Уидърспун също. Ваша Мерило, Стюарт седеше в турбо с лаптоп пред себе си. Беше влязъл в блога за Валери Лейн, надявайки се да научи нещо за Сюзен. Имаше нейно изказване в материала за починалата Мисис Уидърспун, както и на всичките й приятели. Той знаеше, че думите й не изразяваха и частица от нейната скръб. Наясно беше за привързаността й към старата дама. Тъй като вече нямаше други роднини освен Майкъл, бе потърсила хора, които да заместят семейството й. Лори, Кира и останалите собственички бяха като сестри, а Мисис Уидърспун – като баба. Докато четеше новия материал, напълно естествено му се приядоха шоколадови корабийки, затова се разтърси из буса. Отвори всички вратички и прерови шкафовете и етажерките. Откри единствено пакет крекери с вкус на чедър. Не се оказаха толкова вкусни като корабийките, но бяха по-добре от нищо. С какво удоволствие би хапнал една от вече световно известните шоколадови корабийки на Кира. За момент дори му се прииска да е на Валери Лейн, и то не само заради корабийките. Сюзен му липсваше. Съзнаваше, че много неща помежду им не вървяха гладко, но сега се питаше дали тя не беше права и за всичко наистина бе виновен той. Толкова ли се беше променил? Всъщност, все още си беше непринуденият тип отпреди, нали така? За разлика от своите колеги Явери Гунари Ейвари, които харчеха парите си по-бързо, отколкото ги печелеха, и непрекъснато мъкнеха в буса или хотелските си стаи някакви кифли, беше абсолютно примерен. Какво толкова правеше? Малко флиртуваше. По дяволите, Сюзен трябваше да разбере, че без това просто не вървеше. Нуждаеше се от почитателките си. Не напразно членовете на момчешките банди от 90-те бяха принудени да подписват договори с клаузата, че са длъжни да държат в тайна всякакви сериозни връзки. Та коя жена би следвала любимеца си по време на турне, би купувала албумите му и изпадала в екстаз на концертите, ако знаеше, че сърцето му отдавна вече принадлежи на друга? А точно така си беше. Стюарт обичаше Сюзен. Още когато я видя за пръв път в магазина, заедно с Венеса и Джейсън бе посетил Шарлът на новото и работно място, се влюби до полуда в нея. Беше преди Коледа, Сюзен сияеше от щастие, когато запя стара коледна песен на Хенсън, онази момчешка група от щатите, която през 90-те беше решила, че светът просто не може да мине без техния коледен албум. Е, честно казано, и той си го беше купил. Даже до някъде искаше да прилича на Тейлър, Зак и Айзък, тогава ги смяташе за супер готини. Днес беше на друго мнение, за целта се изискваше много повече. Именно това, което бяха постигнали той и 29ers, беше готино, беше сбъдната мечта. Само че братята Хенсън поне бяха неподправени, а Стюарт не знаеше дали членовете на неговата група още са такива. Докато размишляваше, изяде пакета с крекери и изпи една безалкохолна бира. До вечера имаха концерт, а Стюарт от самото начало се беше заклел да излиза на сцената трезвен, за да не разочарова феновете си. Телефонът му иззвъня. На дисплея се изписа Лори. Уф! Той вдигна, без да каже нищо. Стюарт? Да, аз съм. Какво, сега и ти ли ще ми четеш конско като мъжът и преди няколко дни? Попита я. О, не знаех, че го е направил. Всъщност се обаждам да те попитам дали ще дойдеш на погребението в петък. Организирам пътуването до гробищата и искам да преценя колко коли ще ни трябват. Той въздъхна. Само ако знаеше. Стюарт, там ли си още?
Да не би връзката да е лоша? Чуваш ли ме? Чувам те. Още не съм сигурен какво точно целиш с този разговор. Наистина ли ми звъниш, за да ме попиташ дали искам да пътувам в нечия кола? Хвана ме. Добре де, в действителност се обаждам, за да ти кажа, че Сюзен се нуждае от теб. Наистина ли? Като си тръгна, ми се стори, че не гори от желание да е с мен. Какви ги приказваш? Естествено, че се нуждае от теб. Повече от всякога. Защото не иска да отиде сама на погребението ли? Сюзен не е сама. Има нас. Не, имам предвид, че се нуждае от теб. Разбираш ли? От приятеля, който я извади от депресията. Който й обеща въпреки всичко да стане майка. О, да го вземат мътните. Беше забравил, че единствено Лори знае за помятането и безплодието на Сюзен. И сега, по дяволите, му припомняше още нещо, че беше дал обещание на Сюзен. Че и той беше искал да има семейство. Всъщност, все още го искаше. Как можа да загуби всичко? Тя се нуждае от голямата си любов, заедно с която искаше да остарее, добави Лори. Стюарт нямаше какво да отговори. Тъй като Лори беше права. Беше се превърнал в егоистичен задник и беше пренебрегнал напълно Сюзен. Тя беше изоставила за седмици приятелите, магазина си и дори Тери само и само да го придружава. Да го подкрепя. А той кога я беше подкрепил за последен път? Наистина? Стюарт, сега затварям. Смятам, че трябва да се замислиш за някои неща. Зная, че обичаш сегашния си живот и не можеш просто така да си вземеш свободен ден. Искам обаче да те помоля за нещо. Спомни си рождения ден на Сюзен преди 3 години и половина. Извикай в паметта си лицето й, когато пред всички изпя написаната за нея песен, сълзите на вълнение в очите й. И реши дали тази гледка не ти е по-ценна от всичките ти пищящи почитателки, които ще те забравят след 5 години. И къде би могъл да бъдеш с Сюзен след същото това време? Не му отне много време да реши. Лори, почакай. Можеш ли? Можеш ли да ми помогнеш? Буквално видя пред очите си усмивката й. Иска ли питане? Отвърна тя. Той кимна. Добре. Тъй като не беше сигурен дали ще се умее да се справи сам. Глава 22. Кой иска да му налея чай? Попита Лори и озари всички с щастлива усмивка. Както всяка сряда вечер, се бяха събрали в ъгълът на Лори да пият чай, да хапнат от разкошните изделия на Кира и да разменят най-новите клюки. За пръв път от много време насам сред тях отново беше Орхид и за пръв път я нямаше Мисис Уидърспун, която бе напуснала завинаги Валери Лейн. Шарлът се чувстваше неловко в същото помещение с Орхид, но не искаше да се лиши от срещата. За нея тези сбирки означаваха твърде много, за да пропусне дори една. Тобин предложи да сготви на децата и да пренощува от тях. Каза й, че разполагала с цялата вечер и ако имала желание, по-късно можела даже да отиде Лори, за да готви заедно с другите. Въпреки това Шарлът не можеше да се отпусне напълно, понеже все се питаше защо Тобин й е предложил всичко това. Защото той самият би следвало да отиде там. Всички поискаха чай и Лори им наля, предложи захар, сироп от агаве и подсладител и с интерес се заслуша в думите на Орхид, която разказваше на Барбара какво е правила през последните 3,5 години в Калифорния. Е, ако трябваше да задоволи любопитството на Барбара за всяка подробност, сигурно щяха да останат цяла седмица там. Хайде, разправяйде. Познавам Венис Бич само от телевизията. Вярно ли е, че всички секси типове се разхождат голи до кръста и правят фитнес упражнения на открито? Барбара изглеждаше така, сякаш лигите й бяха потекли още при мисълта за тази картина. Не е точно така, но във Венис наистина има какво да се види. Ами, какво например? Мъже с змии около врата, огнегълтачи, мимове, супер талантливи музиканти. Веднъж се спрях да послушам една бухемска рок-банда и като нищо бих си останала там цял ден, толкова ми харесаха. Веднага си купих компакт диска и ми си поприказвах с момчетата, когато направиха пауза. И познайте откъде бяха. Групата Ден Мантау беше от Германия. Никога не бих си го помислила, защото имаха типично американско излъчване. Да, във Венис човек понякога се сблъсква с изненади. Там всеки ден е малко приключение. На Шарлът не й убегна тъжният поглед на Сюзен, когато Орхид спомена за музикантите. Като стана дума за музиканти, Сюзен, знаеш ли дали Стюарт ще успее за погребението? Би могъл да изсвири нещо на китара.
Amazing Grace или нещо подобно, предложи тя. Сюзен видимо се натъжи още повече, ако това изобщо беше възможно, и Шарлът веднага съжали за казаното. Не вярвам да успее. О, жалко. Но вярно, той сега е звезда и графикът му 100/100 е пълен. Да. Хайде, продължавай, Орхид, каза Сюзен, сякаш искаше да избяга час по-скоро от темата. Опиши ни къщата си. Нали ви пратих снимки? Да, но на тях, например, не се виждаше на какво разстояние е от плажа. Но няма и 100 метра. Като се кача на покрива, дори мога да го видя. Че защо ти трябва да се качваш на покрива? Засмя се Кира. Понякога ме обзема това желание. Надявам се, не го правиш в сегашното си състояние, нали? Изгледа я строго Лори. Не, не. Не бери грижа, Патрик ме възпира. Добър мъж. А как е кучето ти? Полюбопитства Руби. О, вярно, какво прави Бъстър? Включи се и Сюзен. Той си е бомба. Много е галевен. Бебето ще го обикне. Шарлът леко се усмихна и отпи глътка чай. Неволно се сети за Ванеса, която все още безкрайно тъгуваше, че Тери не може да остане от тях. Сериозно се беше замислила да си вземат куче. Да видим какво щеше да каже Тобин. От друга страна, в момента трябваше да обсъдят нещо по-важно от нов домашен любимец. Щеше да изчака още няколко дни, за да се увери, че не си въобразява, но ако се потвърдеше предположението й, че Тобин още храни чувства към Орхид, за нея всичко щеше да приключи. Стигаше й, че в продължение на години бе затънала в нещастна връзка. Ей, Шарлът, а къде е Тобин? Поинтересува се Лори, сякаш прочела мислите й. Трябва да си направи инвентаризация. Инвентаризация ли? Засмя се Орхид. Да не брои всяко цвете в магазина. Не, по-скоро става въпрос за саксиите, декоративните пеперуди, ролките с хартия и прозрачно фолио и опаковъчните панделки, поясни и Барбара. Веднъж месечно трябва да провери наличностите и да направи нова поръчка. И се налага да го направи именно днес. Попита скептично Лори. Да, налага се, защити го Шарлът. Но това няма да му отнеме много време. Остатъка от вечерта ще прекара с Ванеса и Джейсън. Ще им приготви гофрети. За вечеря. Да, обещал им е. Тъй като последните сутрини не беше от тях, те вече се оплакваха. Това, естествено, не го спомена пред приятелките си. Ванеса и Джейсън обожават гофретите му. Знае страхотни рецепти, също и солени, и по-пикантни. Звучи добре, каза Кира. Хеме, въпреки това инвентаризацията можеше да я направи, да речем, утре и да се отбие поне за час, отбеляза Лори. Ще отскоча до него и ще се опитам да го придумам, реши Сюзен и стана от стола си. Шарлът я проследи с поглед как излезе от ъгълът на Лори и се насочи право към магазина за цветя. Не вярваше, че ще се върне с него, но я остави да направи опит. Сюзен, какво правиш тук? Не клюкарствате ли при Лори? Без теб не е толкова забавно, осведоми го тя. Ела тук, каза Тобин и я прегърна. Хубаво е, че се прибра. Да, и аз мисля така. Валери Лейн ужасно ми липсваше. А сега със сигурност ужасно ти липсва Стюарт, нали? Без коментар, рече смутено тя. О, извинявай. Да не засегнах болно място? Сюзен не реагира. Всъщност съм тук само за да те придумам да дойдеш при нас. Бих предпочел да не идвам. И защо така? Без коментар, повтори думите и той. Ясно, е, тогава сме на един хал. Тя се засмя тъжно. По-късно сме решили да приготвим звездобройски япай за петък. Бих те поканила да се присъединиш, но чух, че си поел ангажимент да правиш гофрети за Ванеса и Джейсън. Да, за съжаление. Въпреки, че на драго сърце бих дошъл, каза той и направи гримаса. Какъв лош лъжец си. Сюзен го сръга лекичко в ребрата. Наистина ли няма да дойдеш при нас? За половин час. Направи последен опит. На лицето на Тобин изведнъж се изписа дълбоко отчаяние. Просто не мога. Дано ме разбираш. Разбирам те, Тобин. Зная какво изпитваше към нея. Но от тогава мина цяла вечност и сега си с най-очарователната жена, която човек може да си представи. И тази жена, честно казано, не само не изглежда щастлива, а дори е доста притеснена. Ела с мен, направи го заради Шарлът. Не мога да стоя в едно помещение с Орхид и Шарлът. Зная, че звучи абсолютно смахнато, обаче не искам Шарлът да забележи какво ми е.
Сама казваш, че вече е притеснена. Не искам да влуша още повече нещата. Сюзен твърде добре разбираше Тобин. Съзнаваше, че той не може да се откъсне от миналото, от Орхид. Тя самата прекалено дълго бе живяла под властта на миналото. Ала именно за това не искаше и Тобин да допусне същата грешка. Все някога идва моментът да погледнеш напред и да загърбиш миналото, Тобин, каза му внимателно. Зная. Това бе целият му отговор. Добре. Сюзен го потупа по рамото. Е, аз тогава да тръгвам. Ще се видим ли утре? Искаш ли да обядваме заедно? Попита той. Като в доброто старо време. С най-голямо удоволствие. Сюзен излезе на улицата и му махна още веднъж през стъклото. След това се върна при приятелките си. Кира тък му тормозеше Орхид с въпроси за шоколадите в САЩ. Повечето тамошни шоколади имат съвсем различна консистенция. Нали ти пратих бонбони на Хърши? Не се топяха в устата като нашия шоколад, нали? Вярно е, каза Кира. Въпреки това бяха вкусни. Мисля, че за теб всеки шоколад на света е вкусен, подразни е Лори. Не, категорично не е така. Веднъж гледах предаване как слагали бръмбари, гасеници и тям подобни в смес за шоколадови блокчета. Каква гадост! Руби изкриви лице в гримаса. Мога да си представя. Орхид разказа още някои неща за живота в Венис, Фале и за работата си, после две от компанията се сбогуваха. Шарлът, която искаше да се върне при децата си, и Барбара, която си беше наумила да види как са Агнес и новото и котенце. Е, мацки, тогава да поемаме към къщи да печем звездобройски япай, а? Попита Лори, която беше с най-голяма кухня. Сигурни ли сте, че трябва да опечем няколко? Попита Кира. Изобщо не вярвам някой да поиска да опита тази гадост, реагира веднага и Орхид. Не, не, ще го направим. Заради мисис Уидърспун, заяви Лори. Пък знае ли човек, може паят да се превърне в хита на деня. Сюзен не можеше да си го представи. Погледна часовника си. Беше 7:30. Колко време ще ни отнеме? Дали ще се прибера до 10? В такъв случай по-добре да разходя сега Тери. Днес беше оставила четириногия си приятел в къщи. Според мен ще си бъдеш у вас най-късно в 10:30, обеща Лори. Добре. Е, момичета, тогава да тръгваме за Лори. Излязоха на улицата, натовариха се на колите на Лори и Фиби и потеглиха. Сюзен пътуваше с Лори, която извади продуктите веднага, щом пристигнаха. Всички се заловиха за работа, измиха рибите, забъркаха тестото, приготвиха плънката, намазниха формите и накрая пъхнаха в фурната паевете, от които се подаваха рибешките глави. И това бяха не малките сардини, познати от консервите, а най-големите, които успя да набави Бари, както той самият разказа с гордост. Беше много любезно от негова страна да осигури рибите. Освен това се беше погрижил за момичетата, беше ги сложил да спят и сега предложи помощта си в кухнята. На Сюзен не й обягваше състрадателният поглед, който й хвърляше от време на време. И се запита дали междувременно не е разговарял с Стюарт. Впрочем, някой чува ли се с Хъмфри? Запита Лори и погледна ястието във фурната. Сутринта му се обадих по телефона, каза Сюзен. Държи се. Горкият Хъмфри. Петъчният ден сигурно ще бъде изключително тежък за него, трябва да му окажем силна подкрепа, рече Кира. Ще го направим, заяви Орхид. Няма да се почувства и за секунда сам. Сюзен и се усмихна. Точно така, щяха да се погрижат за това. Замириса много приятно, обади се по някое време Руби. Мислиш ли? Рибешките глави не ми излизат от ума. Ще ме прощавате, но не откривам нищо приятно в тях, каза Орхид. Аз пък току-що се сетих как на рождения ден на мисис Уидърспун ти пъхна своето парче пай в чантата си, прихна Лори. Фиби ококори очи. Толкова пъти си ми разказвала за вечерята ви в ресторанта, но това винаги си го премълчавала. Какви си ги свършила, Орхид? Дано никой не те е забелязал. А, напротив? Продължи да се смее Лори. И то самата мисис Уидърспун. В края на вечерта се изправи, благодари ни за прекрасното празненство и подаръците и попита дали от чантата на Орхид не се подава рибешка глава. Фиби се удари по бедрото, а Бари се хвана за корема от смях. Наистина си невъзможна, смъмри по-малката си сестра Фиби. Че защо? Беше незабравима вечер, за която винаги ще си спомняме. Да, така е, потвърди Кира.
Мисис Уидърспун, много ми липсва, промълви тъжно Руби. Липсва на всички ни, съгласи се също така тъжно Лори. Искате ли да изядем по едно парче звездобройски пай? В памет на мисис Уидърспун. Всички изразиха шумно неодобрението си. Е, не, това вече е прекалено, рече Орхид и погали корема си. Не искам да отровя бебето си. Все още не ми се вярва, че си бременна, каза възторжено Лори. Ти, която все разправяше, че не искаш никакви деца. Ами да, щом намериш точния човек и планираш съвместно бъдеще с него, схващанията се променят. Сюзен усети как в очите й нахлуват сълзи. Смотолеви някакво извинение и се втурна към банята, където се заключи, седна върху ръба на ваната и се разплака. Ситуацията й беше до болка позната. Още когато Лори забременя първия път, всичките тези приказки за бебето така я разстроиха, че се принуди да излезе от стаята, за да даде воля на сълзите си. От тогава се бяха променили много неща, най-вече тя беше повярвала, че също ще стане майка, все някак, все някога, благодарение на осиновяване или на чудо. А сега и тази мечта бе на път да се спука като сапунен мехур. Сюзен се стегна, избърса сълзите си и отвори вратата. Застаналият отпред Мария прегърна нежно. И Сюзен просто се зарадва, че има толкова добри приятели. Глава 23. Утре нали пак ще се отбиеш? Попита на сбогуване Лайза Хърли, преди да притисне дъщеря си към себе си и да я целуне звучно по бузата. Да, мамо, нали ти обещах? Толкова ми липсваше, че не искам да те пусна дори за секунда. Да, най-вече защото майка й беше на седмото небе, че пак ще става баба, Орхид беше наясно с това. Нерядко напомняше на Фиби, че още преди години е обещала второ внуче. Естествено, дори не подозираше за финансовите проблеми на Ланс и Фиби и че те бяха основната причина да отлагат втората бременност. Орхид добре разбираше защо сестра и се въздържаше да каже истината на родителите си. Нямаше съмнение, че особено майка й щеше да засяга темата при всяко виждане и да говори едва ли не само за това. Щеше да дава добронамерени съвети на Фиби и евентуално да й предложи заем, за да се измъкнат от затруднението. Ланс обаче беше против, така и сподели Фиби. Достатъчно го тормозеше фактът, че не беше в състояние да се грижи за семейството си, както му се искаше. «Зная, мамо, и вие ми липсвахте», каза Орхид. А след като мине траурното празненство в памет на мисис Уидърспун, ще имам повече време за вас. Обещах на момичетата да им помогна в подготовката, мисис Уидърспун е пожелала така. Всички заедно да месите тестото ли? Попита леко жлъчно майка й. Орхид се подсмихна и поклати глава. Разбираше реакцията на майка си. Не, да се съберем и да си припомним доброто старо време. Говориш така, все едно вече сте 90 годишни. Мамо, моля те, не усложнявай нещата. Добре де, но ми обещай да освободиш съботата си само за мен и двете да си организираме някакво забавление, нали? Дадено. И неделя. Тогава Фиби не е на работа и трите ще излезем по-женски, както преди. Може би малко уелнес ще ти се отрази добре. О, почакай. Бащата на Лори притежава няколко уелнес оазиса. Може да ни дадат отстъпка. Навремето ходехме там с момичетата, предлагат вълшебен масаж с ароматерапия и супер вкусни и здравословни плодови и зеленчукови смутита. Звучи фантастично. Ще поразпитам Лори и до вечера ще ти звънна, окей? Лайза кимна и неохотно я пусна да си тръгне. Орхид въздъхна с облегчение. Уф, доста изморително беше. Да, отдавна не си беше идвала, но пък не можеше да се разполови. А днес даде дума на приятелките си, че пак ще им помогне. Погребението беше утре и до сега бяха направили само шоколадовите корабийки и кошмарния звездобройски пай. Днес трябваше да побързат, за да приготвят и останалите ястия. Всичко, което бе пожелала мисис Уидърспун. В писмото си не бе споменала специалитетите на Орхид, вероятно защото беше сметнала, че тя няма да се върне специално заради нея. Как би могла да не го направи? Така че Орхид реши въпреки това да даде своя принос в начинанието, а именно да направи любимите си лимонови кексчета. Мисис Уидърспун също ги хареса, когато веднъж почерпи с тях за рождения си ден. А ако днес не им останеше време за тях, просто щеше да ги опече утре рано. Преди да тръгне за Фиби, където трябваше да се срещнат, за да приготвят салатите с целина и макарони, тестените джобчета и зеленчуковите кюфтенца, Орхид се отби на Валери Лейн.
Имаше да свърши нещо спешно. Видя застанали я на прага на магазина Тобин, който се шмугна вътре, щом я забеляза. Тя го последва, влезе в магазина и се увери, че няма клиенти. После обърна табелката на вратата, върху която сега пишеше затворено. Орхид. Тобин произнесе само името й. Трябва да поговорим. Добре. Как си, Тобин? Каза тя и погледна бившия си приятел в очите. Не знам със сигурност. А ти? Прекрасно. Щастлива ли си? Даже много. Ами ти? Погледна го въпросително Орхид. И тогава думите просто изригнаха от устата му. Не мога да те изгоня от мислите си, Орхид. Това е само защото съм тук. Старите спомени се пробуждат. Другата седмица си заминавам и тогава всичко пак ще е по-старому. Все едно нищо не е било, увери го тя. Тобин обаче поклати глава. Не, не е, защото си тук. Непрекъснато мисля за теб, просто не мога да те забравя. О, Тобин. Но нали сега си с Шарлът? Да. Но въпреки всичко не мога да променя чувствата си. И с мен беше така, помниш ли? Бях между двама мъже, насред хаоса на чувствата си. Да, много добре помня. В края на краищата беше единият от двамата. И кое избрах тогава? Попита тя. Избра другия, сведе очи Тобин. Явно още страдаше. Избрах това, което беше правилно за мен, каза тя. Което беше реално. Нима не разбираш? Понякога преследваме някаква фантазия, мечта, която е неосъществима. И не забелязваме онова, което вече имаме, доброто в живота си. Стабилността. Истинското щастие. Реалността. Тобин се усмихна печално. Пораснала си. Понякога това направо ме стряска, ухили се тя. В кой месец си? Попита той. В петия. Честито. Благодаря. Орхид впи очи в неговите. Тобин. Моля те, спри да тъжиш за миналото, помоли го горещо, понеже и на нея не й беше лесно да знае, че той все още я обича или поне така смята. Пък и беше мъчно за Шарлът, която не го заслужаваше. Нали се опитвам? И все пак връщането към миналото поражда хубаво чувство. Чувството, че е било правилно, ти аз. Орхид взе решение. Без предупреждение се наведе и целуна Тобин, целуна го както на времето, когато и тя го обичаше. Тобин я погледна като втрещен. А сега имаш ли чувството, че е било правилно? Той не каза нищо. Беше сякаш онемял, изглеждаше смутен. Тобин, ти означаваш толкова много за мен и винаги ще имаш специално място в сърцето ми. Но повече от приятелство не мога да ти дам. Надявам се накрая да осъзнаеш какво имаш и да го приемеш като своя съдба. С тези думи Орхид напусна цветята на Емили и Валери Лейн. Не беше казала на Тобин цялата истина, защото и тя изпитваше към него нещо повече от приятелски чувства. Само че не беше нужно да знае и това, и че при целувката в стомаха и запърхаха пеперуди. Точно както някога. Глава 24. С какво да помогна? Попита Руби и избърса ръцете си в кърпата за съдове. Току-що беше изпържила зеленчуковите кюфтенца и ги беше оставила да изстинат в голяма чиния. В кухнята се разнасяше съблазнителният им аромат и на Лори идваше да ги опита още на мига, но трябваше да се сдържа като другите, иначе нищо нямаше да остане за утре. Достатъчно беше, че Орхид през цялото време хапваше ту едно, ту друго, но на никого, естествено, и през ум не му минаваше да я смъмри. Нали почти всички знаеха какъв огромен апетит имат бременните. Лори току поглеждаше към Сюзен, която правеше плънката за тестените си джобчета. Горкичката Сюзен. И на нея не й беше чужд купнежът за дете. Толкова се надяваше приятелката и най-сетне също да изпита радостта от безсънните нощи, олигавените пуловери, морковеното пюре в косите и пълните памперси. Толкова се надяваше Стюарт най-сетне да се осъзнае и да спази обещанието си пред Сюзен. По думите му от вчера всичко сочеше натам, но с мъжете човек никога не беше сигурен. Бари беше обещал още преди седмици да поправи педала на кошчето за буклук и досега не го беше сторил. Най-добре да купеше ново кошче, поне така си мислеше до преди секунди. Гледайки Сюзен обаче, си каза, че понякога въпреки всичко е хубаво и правилно да закърпиш някои неща. Така се надяваше, че отношенията между нея и Стюарт все още можеха да бъдат закърпени. Лори поклати глава. Какви ги мислеше,
педалът на кошче за буклук надали можеше да се сравни с отношенията между двама души. Може да нарежеш лук за спаначната плънка, предложи Сюзен. О, благодаря. Най-приятната задача, направи гримаса Руби. Сама попита, ухили и се Сюзен. Е, добре, дай насам лука. Лори, случайно да имаш очила за гмуркане? Лори прихна. Не, съжалявам, нямам. Когато режа лук, винаги дишам през устата. Пробвай, помага. Руби пробва, но въпреки това се разплака. Сълзите и така и не пресъхваха и другите вече се притесниха да не се пореже, тъй като не виждаше почти нищо. Я дай насам, каза Сюзен и взе ножа и лука от ръцете й, а Лори й подаде носна кърпичка. Зная защо се разплака толкова безутешно, обяви Орхид. Понеже си мисли за гадния звездобройски пай. Всички сбърчиха носове при мисълта за пая. С нощи бяха приготвили цели 4 броя, въпреки че все още не бяха сигурни дали ще се намери някой, който да ги опита. Да, и на мен ми се плаче при тази мисъл, отбеляза Кира. На мен пък ми се драйфа от нея, направи гримаса Орхид. Извинете ме за изразните средства. Фиби погледна настойчиво сестра си. Непременно трябва да отвикнеш от този език. След броени месеци ще станеш образец за подражание, сестричке. Детето ти ще освоява главно от теб всичко, което ще научи в първите години от живота си. Сигурно не би искала малкият ти син или малката ти дъщеря да каже това на другите деца от площадката, нали? Или в детската градина. Представи си, че възпитателката те извика, защото детето ти е използвало неприлични изрази. И тя ще те попита откъде ги е научило. Ще бъде повече от конфузно, а? О, малките наистина попиват всичко, съгласи се с нея Лори. Дори да внимаваме. Наскоро свекърва ми ме попита откъде Клара знае думата търтей. Търтей ли? Засмя се Кира. И откъде я знае? Ами от мен и Бари. Преди няколко вечери си говорихме за брат му, който все го врънка за пари. Човек наистина трябва да следи какво казва в присъствието на деца. Че Клара знае ли изобщо какво означава думата? Поинтересува се Руби. В каква връзка я е употребила? Ето това е най-комичното. Естествено, няма и бледа представа какво означава, засмя се Лори. Наскоро получила половин ябълка от дядо си и реагирала така. Благодаря ти, стар търта и такъв. Всички се заляха от смях. Това щеше да хареса на мисис Уидърспун, каза Фиби. Тя обожаваше забавните историйки за децата ни. Да, така е. Тя самата имаше запас от най-хубавите истории, подсети ги Сюзен. Помните ли онази с израждането на пет знаците? О, да, родителите им ги кръстили на членовете на Битълс. Тъпото е, че Битълс бяха само четирима, а не петима, каза Лори. А, смятам, че с името Стар са намерили удачно решение, каза Орхид. Фиби се подсмихна. Само си представете как ги вика майка им. Пол, Джордж, Джон, Ринго, Стар, яденето е готово. А може би по-добре да ги бяха кръстили на Тейк Дед, отбеляза Орхид. Те бяха петима. Мисля, че случката е от 60-те години. Тогава повечето членове на Тейк Дед още не са били родени, нали? Попита Кира. Сигурно си права. А скъпата ни мисис Уидърспун е била вече омъжена и дългогодишна акушерка. Направо е невероятно какъв дълъг живот е имала зад гърба си. Да, и аз често си го мисля през последните дни, каза Руби. Според вас дали е имала пълноценен живот? Имам предвид, че беше бедна като църковна мишка, нали? И толкова рано е загубила първия си съпруг. И не е можела да има деца, спомни си Фиби. А толкова е искала. Лори пак погледна към Сюзен. Какво ли беше на душата, когато другите си говореха за подобни неща? Но те не знаеха за положението й, иначе сигурно биха проявили повече деликатност. Убедена съм, че е имала много пълноценен живот, изрече бързо тя. Нали имаше нас? И своя Хъмфри. Освен това и най-дребните неща я правеха щастлива. Понякога беше достатъчна дори чаша чай. Или един бонбон, рече Кира. От време на време я залъгвах, че държа да дегустира новото ми творение, само и само да я почерпя. Тъй като не можеше да си позволи да купува скъпи трюфели. Но след като се събра с своя Хъмфри, всяка седмица получаваше от него любимите си бонбони, изрече с възхищение в гласа Руби. Той е такова съкровище. Миналия месец около рождения и ден се поинтересува дали още ходя по бит пазарите. И дали бих могла да му донеса някоя особено красива лъжица за нея.
После пъхна в ръката ми 10 лири. И? Намери ли? Попита Сюзен. Руби кимна. Да. Тя я показа на всички, не помните ли? Донесе я на Валери Лейн и беше толкова горда. Тогава май вече бях заминала, отвърна Сюзен, думите й обаче бяха заглушени от изблика на Фиби. О, Боже, толкова ми е съвестно. Тя ми завеща лъжиците си и даже продадох някой от тях. После огледа притеснено останалите. Мисля, че ви дължа обяснение. В момента двамата с Ланс. Не ни дължиш никакво обяснение, прекъсна я веднага Кира. Мисис Уидърспун не имала причини да ти остави колекцията си. Всичко е наред, не се тревожи. Ох, толкова сте мили, но аз ще запазя някои особено красиви лъжици в нейна памет. Я ми припомни как изглеждаше подаръкът на Хъмфри, обърна се към Руби. Има дръжка в форма на сърце, описа я Руби. Вярно, как можах да забравя? Ще я потърся веднага, щом се прибера. Ау, подяволите, пръстът ми! Извика Кира, която, режейки целина, явно беше сбъркала стеблото на зеленчука с пръста си. Ох! Възкликна Орхид мигновено и подаде няколко парчета кухненска хартия. Не, подръж пръста под течаща студена вода, каза Лори. Бързо! Тя завъртя крана и заведе най-добрата си приятелка до мивката. Боли ли? Ще го преживея. Кира буквално стисна зъби. Кой ще ме отмени в рязането? Аз, каза Руби и взе зелените стебла. Знаете ли какво би казала сега мисис Уидърспун? Попита Лори. Много баби, хилаво дете. Да, точно така би казала, потвърди Сюзен. И въпреки това пожела да бабуваме заедно на ястията. Фиби залепи върху раната на Кира пластир, който измъкна от някъде за нула време. Беше нашарен с пеперутки. Според мен за нея е било важно не ястията да се получат апетитни, а да сме всички заедно. Орхид привлече Фиби към себе си. Толкова се радвам, че съм тук с вас. И ние се радваме. Жалко, че тя не те видя, преди да си отиде, каза Фиби. Знаете ли, винаги ще я помня такава, с разчорлената снежно-бяла коса. С очарователната сбръчкана усмивка, допълни Кира. И с неизменно благодарния поглед, завърши Руби. Толкова ще ми липсва, промълви Лори. Ще липсва на всички ни, присъедини се и Сюзен. Надявам се утрешното празненство да се получи точно каквото го е желала, каза Руби. Ще дадем всичко от себе си, както винаги, рече Фиби. Повече от това май не можем да направим. Мисля, че можем, заяви уверено Лори. Този път трябва да се постараем дори още повече. Да превърнем утрешния ден в красив празник, който не само би се харесал на скъпата ни стара приятелка, но и ще остане завинаги в паметта на всеки гост. Както и самата мисис Уидърспун. Всички кимнаха одобрително. Ще направим всичко така, че тя би се гордяла с нас. О, не, току-що се сетих за нещо. Извика Кира. Та ние нямаме музика за утре. Тед Монро, който би могъл да ни посвири на своята латерна, замина с майка ми за Майорка. А и Стюарт го няма. Да, наистина жалко, подкрепи я Фиби. Права си. В никакъв случай не бива да липсва музика. И както държеше в ръката си моркова, който се канеше да настърже, се обърна към Сюзен. Според теб има ли някакъв шанс Стюарт да дойде и да се погрижи за музикалния фон? Уви, не. Много е ангажиран, нали знаеш? Отвърна Сюзен и само Лори беше наясно колко и беше трудно да го каже. Ех, много жалко. Ами сега? Фиби погледна всички поред. Май ще трябва да се погрижим сами за музиката, рече Лори. Какво ще кажете за диджей? Може да попитам Кимбърли, страшно я бива. Ако разположим няколко високоговорителя на Валери Лейн и подберем любимите песни на мисис Уидърспун, нещата ще се получат. Как смятате? Предложи кипящата от ентусиазъм Кира. Супер идея. Най-добре и се обади още сега. Помоли Руби. Речено сторено. 10 минути по-късно Кира вече бе говорила с помощничката си и тя веднага се беше съгласила, щастлива, че също може да даде своя принос за празника. Уф, и това го уредихме, каза Фиби. Между другото, помолих Андре да ни помогне утре заедно с Хана и Агнес. Бяха решили окончателно да затворят магазините си пред обеда, за да отидат заедно на гробищата. Лори отначало мислеше Хана да отвори нейния, но после реши, че ще я помоли да подреди бюфета. Заедно с Агнес, която прояви готовност да помогне.
Двете щяха и да украсят подобаващо Валери Лейн, бяха си наумили нещо грандиозно. Хана и Агнес няма ли да дойдат на погребението? Очуди се Орхид. Лори поклати глава. Агнес не иска да остави котенцето си само. А Хана каза, че ще се сбогува по своя начин с мисис Уидърспун. Тук се засмя. Може би в момента прави сеанс с нея или нещо от сорта. О, Боже, наистина ли вярвате, че може да осъществява контакт с духовете на покойници? Запита плахо Руби. Лори свира мене. Можеше да си представи, че Руби има силно желание да влезе в контакт с починалата си майка. Ей, Богу, не зная. Най-добре да поговориш с нея. Какво ли би казала мисис Уидърспун за нас, ако Хана попита духа й? Зачуди се Кира. Мисля, че би казала само хубави неща за всяка от нас. Освен, разбира се, за сестра ми, която просто е мушнала в чантата си най-любимото ястие, страхотния звездобройски пай, изрече драматично Фиби и прихна. Всички се засмяха в отговор. Ха-ха, каза Орхид. Много смешно. Мисля обаче да си поправя грешката, като кръстя дъщеря си на нея. Ами ако родиш момче? Попита Лори. Тогава трябва да го кръстиш Хъмфри, отговори вместо нея Кира. Или Пол Джордж Джон Ринго Стар, захили се Фиби. Отново избухнаха в звънък смях, така че Ланс влезе в кухнята да види каква е тази олелия. Какво става тук? Попита и сам се подсмихна. Фиби отиде при него, а Ланс я прегърна. Спомняме си за старата си приятелка, която вече ни липсва ужасно. Мога да си представя. Според мен всеки от познатите я обичаше. Знаете ли какво ми каза веднъж? Всички го погледнаха очаквателно. Че съм и напомнял на Уил Смит. И аз все това повтарям. Извика радостно Орхид. Лори знаеше, че Сюзен и Орхид често са спорили на кого прилича повече Ланс, на Уил Смит или на Дензел Вашингтон. По-скоро ме очудва, че мисис Уидърспун изобщо е знаела кой е Уил Смит, рече Лори. Наскоро с мисис Кингстън се разговорихме за секси типове и тя не знаеше дори кой е Лиан Галахър, въпреки че британеци често го споменават в медиите. А мисис Кингстън е значително по-млада от мисис Уидърспун. Впрочем тя харесва Поланка, информира останалите и сбърчи чело. Мисис Уидърспун беше различна, отбеляза Кира. С Кимбърли често си говореха за съвременни сериали. Мисля, че най-много й допадаха Клюкарката, Ривърдейл и Малки сладки лъшкини. Не, наистина ли? Изненада се Фиби. Беше останала млада по дух, категорична беше Руби. Ако нямаш много повече забавления освен телевизията, познаваш и актуалните сериали, и звезди като Уил Смит, каза Сюзен. Е, признавам се за победена. Щом и скъпата мисис Уидърспун намира, че Ланс прилича на Уил Смит, няма да кажа и дума повече, добави и намигна на Орхид. И аз смятам, че е права, заяви гордо Ланс и грабна едно от зеленчуковите кюфтенца на Руби. Хей! Всички едновременно се втурнаха да го плеснат през ръката, за да му попречат, но кюфтето вече беше в устата му. И с истинския Уил Смит ли щяхте да постъпите така? Попита обидено Ланс. Не, само че ти не си истинският, миличък, рече Фиби и го целуна. А сега изчезвай от кухнята. Вече ме няма, предаде се той. Утре обаче ще нападна вкуснотиите ви, от сега да си знаете. Утре може. Нали това е замисълът, каза Руби. Я кажете, всъщност, къде е Тобин? Друг път участва във всичко. Щеше да е готино, ако имаше още един мъж, с когото да се поразговоря. И да пие на бира. За съжаление, днес не можа да дойде, каза Фиби и погледна крадешком към Орхид. И тя май мислеше като Лори, гофретите и инвентаризацията бяха само претекст. Разбирам, отвърна Ланси Офейка на бърза ръка, тъй като явно се усети, че с въпроса си е бръкнал в гнездо на оси и че момичетата сега ще обсъждат безкрайно темата. Точно това и направиха. И какво беше извинението на Тобин за днес? През последните дни бяха инвентаризацията, гофретите, умората и спешен семейен случай. След тези думи Кира погледна недоумяващо другите. Каза, че имал много работа с подготовката за утрешното тържество. Имам предвид с цветята, каза Сюзен. Не е изключено и да е вярно, отбеляза Лори. И все пак е жалко, че отсъства от всички тези важни сбирки, нали? Попита Руби. Мисис Уидърспун не пожелала да се включат всички собственици на магазини, а той е един от тях, добави мълчалив ката и погледна с леко към Орхид.
А тя повдигна извинително рамене. Направих опит. Бях в магазина и поговорих с него. Повече не мога да сторя. Била си в магазина. Изненада се Фиби. Нищо не си ми споменала. И как мина? Няма го тук и това май казва всичко, нали? Рече Орхид. Утре ще дойде, твърдо обеща, успокои ги Лори. Тя въпреки всичко разбираше Тобин. Понякога любовта те кара да правиш неща, които не си в състояние да контролираш. Точно така. И това е главното, каза Сюзен. Утре със сигурност ще бъде мъчително, предположи Кира. Направо не ми се мисли. И на мен, потвърди Фиби. Но и с това ще се справим. Заедно, заяви категорично Лори. Всички приятелки кимнаха, а Лори се замисли за онази от тях, която бе поела по пътя за другия свят. Нищо не беше същото без нея. Над веселата компания внезапно надвисна тъмен облак. Възцари се тишина. Руби изсипа в купата парчетата целина, орхид, картофите, нарязани на купчета, а Фиби добави морковите и отвори консерва царевица. Сюзен погледна тестените джобчета и ги извади от фурната. Лори разбърка съставките за салатения дресинг, а Кира, която заради порязването беше временно извън строя, и подаде сол и черен пипер. Никой не продумваше, докато една от тях не съумя да изтласка тъжното настроение. Fairy Tale Scan Come True. Запя неочаквано Орхид и върху всички лица изгряха усмивки. It can happen to you. Продължи Руби. И останалите се присъединиха. If you run cut hard. Звезда, звезда, приказките се сбъдват, може да се случи и на теб, ако си с младо сърце Анго. Песен на Франк Синатра. Б. Пехре. И ето че Лори бе в кухнята и заедно с петте си приятелки пееше любимата песен на Мисис Уидърспун. Песента, под чието звуци само преди 4 години бе тръгнала към ултари редом с Хъмфри. Песента, на чието фон преди това и бе направил предложение. Песента, която винаги щяха да свързват с скъпата си приятелка, Лори беше сигурна в това. Утре трябваше да извървят труден път, направо не и се мислеше за това. Ала в днешната вечер, в настоящия миг бяха радостни. Радостни заради Мисис Уидърспун. И в тази секунда Лори сякаш имаше чувството, че тя е при тях и се усмихва. Глава 25. Руби стоеше пред гроба, а от двете и страни бяха Сюзан и Гари. Беше със семпла черна рокля и черни ботуши. Знаеше, че Мисис Уидърспун бе пожелала светло-синьо облекло, но не можа да превъзмогне себе си и да се появи на гробищата в такъв весел цвят. В чантата си имаше нещо в светло-синьо и щеше да се преоблече за празненството на Валери Лейн. Все пак от сега беше затъкнала в косата си светло-синя пеперуда, която сякаш всеки миг щеше да излети. Руби попи сълзите си, почисти колкото се може по-тихо носа си и се помъчи да запази самообладание и да се усмихва, както бе дал тон на церемонията над Кинг Кол с прекрасната си песен Смайл. Усмихвай се дори да си тъжен. Това и щеше да направи заради Мисис Уидърспун, тъй като милата стара дама не би искала тя да пролива горчиви сълзи. И Руби се усмихваше през сълзи, докато пасторът, а сетне и скъпият Хъмфри говореха за нея. Този път Хъмфри се държеше и гласът не му изневеряваше, както докато четеше писмото преди седмица. Това, разбира се, не означаваше, че се е примирил с загубата на голямата си любов, Руби го съзнаваше, но очевидно бе приел при сърце желанието и доколкото можеше, се стараеше да бъде весел. Сега приобщаваше всички към спомените си изблеснали очи, разказваше за любимата си, а Руби я виждаше съвсем ясно пред погледа си и изпитваше радост, че я е познавала. Не зная как би изглеждал залезът на живота ми без тази прекрасна жена, моя ангел, който ме събуди за нов живот, който ми показа, че любовта не знае възраст. Естер, където и да си в момента, искам да ти кажа благодаря. Благодаря за това, че обичаше мен, стария особняк, с всичките ми чудатости и недостатъци. Благодаря за всяка чаша кафе сутрин и за всяка целувка за лека нощ вечер. Благодаря за последните ти думи, които ми вдъхнаха утеха до деня, в който ще се видим пак. Хъмфри завърши словото си, погледна към небето и се усмихна. И това беше последната капка. За всички тях. В следващия миг нямаше човек, който да не плаче. Хъмфри се върна при останалите и застана, както и преди, между дъщеря си Моника и Лори, която го потупа по ръката и каза. Беше прекрасно. Сюзен пък посегна към ръката на Руби и попита. Ще се справиш ли?
Руби кимна, избърсано със си още веднъж, прибра кърпичката и застана до ковчега, украсен с бели, жълти и розови карамфили. Бих искала и аз да кажа няколко думи. Започна смело и си обеща да не заплаче в следващите минути. От името на всички нас, собствениците на магазин и обитатели на Валери Лейн. Още веднъж вдиша и издиша дълбоко и впери очи в далечината, защото се боеше, че при скърбното лице на някой от приятелите и би могло да я извади от равновесие. Познавах Естер Уидърспун през целия си живот. Най-ранният ми спомен за нея сигурно е от преди 20 години. Играех си на Валери Лейн, докато мама беше в магазина и бършеше праха, реставрираше или излагаше за продан някоя стара вещ. Затичах се след пеперуда, спънах се и паднах. Останах на земята, вторачих се в ожуленото си коляно и се разплаках. По улицата се зададе мисис Уидърспун. Щом ме видя, клекна до мен и попита защо плача, дали раната много ме боли, дали да повика мама. Аз обаче й отговорих, че плача не заради раната, а защото моята приятелка пеперудата е отлетяла. Тя се усмихна, както винаги очарователно, и каза, ах, сладка Руби, един ден ще стигнеш далеч. Тогава не я разбрах и си помислих, може би има предвид, че ще се прочуя като Джуди Гарланд, която изпълняваше главната роля в любимия ми филм Вълшебникът от Оз. Проследих с поглед мисис Уидърспун, която влезе при мама, и си представих как аз съм в къща, летяща във въздуха. Може би по пътя щях да намеря своята пеперуда. Руби направи пауза и озари всички с сладката си усмивка. Чак доста по-късно разбрах какво е имала предвид. И да, тя се оказа права, наистина стигнах далеч. Тъй като все още съм част от Валери Лейн. Не бих могла да си пожелая нищо по-хубаво от собствения си магазин, скъпите си приятели и всички незабравими моменти, които натрупах през годините. Много от тях включват и мисис Уидърспун. Зная, че с всички ни е така. Тук тя направи широк жест, с който обхвана Лори, Бари, Орхид, Фиби, Сюзен, Кира, Томас, Тобин, Шарлът, Ванеса, Гари, Барбара и мистър Спейси, и всички кимнаха с усмивка. Толкова сме благодарни, че познавахме тази великолепна жена. От сега нататък, щом чуем някой неостаряващ шлагер, пийнем чай от лайка или зърнем някъде Звездобройски пай, винаги ще се сещаме за нея. Тя ще остане завинаги в сърцата ни. Руби положи ръка върху ковчега и най-сетне позволи на една сълза да се търкулне по бузата й. Сълзата капна върху светлото дърво, току до едно от любимите цветя на мисис Уидърспун. И сякаш изпратена от нея, в същия миг долетя жълта пеперуда и кацна върху вечния й дом. Руби се взря безмълвно и благоговейно в пеперудата. Запита се дали е единствената, която я вижда, или просто си въобразява. Ала хвърли поглед към останалите и разбра, че не е халюцинация. Беше знак, изпратен от скъпата им приятелка. Поне така искаше да вярва Руби, о, толкова искаше да вярва в това. Час по-късно скръпта се беше поуталожила и последният от тях се стараеше да изпълни последното желание на мисис Уидърспун да бъде весел в този ден, който всъщност изобщо не беше весел. От друга страна, всички бяха заедно, даже Орхид и Сюзен се бяха върнали и дори само този факт бе повод за радост. Освен това да познаваш мисис Уидърспун беше истински дар и това трябваше да се отпразнува на всяка цена. Всеки, дошъл този ден на Валери Лейн, изпадаше в удивление. Тъй като подготвеното от жителите и собствениците на магазини на уличката надмина всички очаквания. Бяха окачили светло-сини балони, толкова много, та човек имаше чувството, че Валери Лейн всеки миг ще литне. Впечатлението се допълваше от прелестните шарени цветя, с които Тобин бе украсил цялата улица. Кира беше сигурна, че гледката щеше да се хареса на скъпата им приятелка. Бюфетът е отворен. Извика Хана и раздаде светло-сини картонени чинии. Двете с Агнес бяха аранжирали старателно ястията и декорирали масата с светло-сини и бели звезди. Просто нямам думи. Хъмфри се приближи към Кира и Лори, засиял от радост. Справили сте се фантастично. Много ви благодаря. Достави ни удоволствие, каза Лори, а Кира кимна и му се усмихна топло. Днес бяхте много смел, а словото ви беше изключително красиво. Мисля, че всяка жена на света иска да получи толкова любов поне веднъж в живота си. Хъмфри видимо се трогна, пое подадената му от Хана чиния и се заеда я пълни с любимите ястия на съпругата си. Андре, който бе изявил готовност да вземе Емилианди от детската градина, предаде на Кира сина й, който, то се знае, също бе облечен в светло-синьо.
Тя го взе на ръце и го притисна към себе си. Е, фъстъче, искаш ли да хапнеш от салатата с макарони на Лори? Не. Заяви той и посочи с пръст кексчетата на Орхид, която ги бе опекла късно с нощи, за да даде своя принос в начинанието. По-късно. Първо малко макаронки, а? Я не разваляй удоволствието на детето, каза Орхид, когато чу разговора. Мисис Уидърспун би казала същото. Кира изгледа строго Орхид, после обаче си помисли за старата дама. Тя не би направила драма заради едно кексче, Орхид беше права. Така че взе едно и го подаде на Анди, който го захапа предоволен. После погледна към Сюзен, която стоеше до Руби и Гари и изказваше суперлативи за новия му роман, който според думите й дочела предишната вечер. Кира застана до тях с Анди. Мисля, че до сега не съм чела по-хубава книга, каза искрено и Гари веднага се изчерви. Благодаря, каза скромно, а Руби с гордост обви с ръка кръста му и го притегли към себе си. Кира се усмихна. Не пропусна да забележи, че Мерилус новеше нагоре-надолу по Велери Лейн, правеше снимки и си водеше бележки, с чиято помощ сигурно щеше да сътвори поредния прекрасен материал. Сетне остави Анди в ръцете на Томас и се върна до бюфета, за да си напълни чинията. Приближи се и Мариса и Кира я поздрави. Колко е хубаво, че дойде, чу гласа на Хана. Искаш ли малко от салатата с кускус? Аз съм я правила. С удоволствие, усмихна и се Мариса, пое подадената и чиния и заобиколи масата. Как е минало погребението? Другите разказаха ли нещо? Очевидно много добре. Мисис Уидърспун го е харесала, каза Хана с убеждението, че старата дама е присъствала. Мариса кимна, все едно това бе напълно естествено. Я кажи, Андрей и Кимбърли двойка ли са? Не знаех. О, да. Лудовлюбени са. Като нас ли? Изведнъж Кира се почувства не на място, като че ли подслушваше много интимен разговор. Точно се канеше да си тръгне с полупълната чиния, когато мерна с крайчеца на окото си, че Хана и Мариса се целуват. Аха, значи бяха решили да го научи целият свят. Пък и защо не? Кира не смяташе, че чувствата трябва да се крият. Ако обичаш някого, трябва и да имаш право да го покажеш, нали? О! Чу се възклицанието на Орхид, която бе малко по-нетактична. Ха, вие двечките днес сте доста игриви, а? И се ухили лукаво. Лори също се усмихна на Хана и Мариса. Отдавна имах такова подозрение. Радвам се, че се потвърди, понеже смятам, че си подхождате идеално. Хана и Мариса грейнаха, коя от коя по-радостна, докато Фиби споделяше с Барбара и Мисис Кингстън на рецептата за салатата с целина, а Агнес разнасяше котенцето си, за да го покаже на всички. Твоята куки е толкова сладка, каза Софи и лекичко погали животинчето, когато от другия край на улицата внезапно долетя глъчка. Всички погледнаха към черешовото дърво, където бяха застанали неколци на мъже и викаха нещо. Фиби млъкна, обърна гръб на двете клюкарки и прихна. Кира също се вгледа по-внимателно. Само за да открие, че Бари и Томас устройваха нещо като надбягване с децата си. Лори. Извика на приятелката си, която беше на няма и 2 метра от нея и ангажирана в разговор с Мерило. Лори вдигна глава и погледна на където изсочеше Кира. Щом и тя схвана какво става, улови за ръка приятелката си и двете хукнаха към мястото на събитието. Какви ги вършите, подяволите? Обърна се към Бари, който насърчаваше Мади. Нали виждаш, малките се надбягват. Давай, Мади. Ела при тати, ще се справиш. Лори се вторачи невярващо в мъжа си, Кира също зяпна от изненада и успя само да поклати глава. Хайде, Анди, мъничко по-бързо. Подвикна Томас на сина им. И ще получиш още едно кексче. Сега вече прекалихте. Възмути се Кира, горе-долу в същия момент, в който присъединилият се към тях Ланс извикава одушевено. Залагам на Анди. 10 за момчето. Залагам 20 на Мади. Извика мистер Спейси. Вие не сте вред, засмя се застаналата до тях Фиби. Орхид, само погледни какво са устроили мъжете. Дано твоят Патрик да се отнася по-добре с детето ви. Орхид се ухили. Залагам на Мади. Давай, малката, покажи женска мощ. Мади спечели убедително, може би защото беше с 3 месеца по-голяма от Анди и малко по-пъргава. Присъстващите възторжено изръкопляскаха, банкнотите смениха собствениците си и всички се запрегръщаха от щастие. Мерило, естествено, увековечи всичко с камерата си.
Бари целуна пламенно Лори, а Томас, вече Санди на ръце, привлече Кира към себе си. Сюзен, която правеше компания на Хъмфри, се усмихна тъжно и реши, че е време да си върви. Колкото и да беше хубава гледката на всички тези жизнерадостни хора, болката в сърцето й се обади и трябваше да остане за известно време сама. Така че сложи повода на Тери и тръгна да се разходи с него. Вървяха по улиците, Сюзен отглеждаше добре познатите изгради и вдишваше типичния аромат, който я съпътстваше през целия й живот. Оксфорд, нейният град, нейният дом. Толкова и беше липсвал, така че въпреки цялата мъка се радваше да е отново тук. Когато пак наближи Валери Лейн, видя, че срещу нея се задават Андрей Кимбърли. Някой те търси, каза Кимбърли и намигна. Сюзен благодари и неволно се подсмихна. Това можеше да бъде само мисис Кингстън, която напираше да научи рецептата за тестените джобчета. Този път бе напълнила едната половина с спанак, а другата – с сьомга. Коя ли рецепта искаше любезната мисис Кингстън? Вероятно и двете, помисли си Сюзен и сви по Валери Лейн, най-любимата улица в целия широк свят. Моментално усети някаква промяна. Цареше пълна тишина. Лори взе повода на Тери от ръката и я побутна лекичко напред. Всички погледи бяха насочени към нея. Беше изключено рецептата за тестени джобчета да породи такова напрежение, рече си тя. В следващия миг внезапно зазвуча мелодия. Още преди да го види, в очите й нахлуха сълзи. Сюзен тръгна през тълпата, която й направи път. И ето че зърна Стюарт, седнал върху стол насред Валери Лейн, с китара в скута. Свиреше нейната песен. Песента, която преди много време бе вдъхновила. Мелодията, текстът и изпълнението докоснаха сърцето й. Не знаеше защо Стюарт е тук, какво иска да й каже или колко време ще остане. Всичко това изобщо не беше важно. Единственото, което имаше значение, беше, че е дошъл. В този тежък ден. Не я беше оставил сама, беше тук. Когато песента свърши, всички заръкопляскаха, поглеждайки с очакване ту Стюарт, ту Сюзен. А той направи нещо откачено, което тя никога не би очаквала. Свали китарата си, качи се на стола и наведе поглед към нея. Сюзен, изрече, а сърцето й ускори ритъм. Ти си тук. Това беше всичко, което успя да каже тя. Тук съм, потвърди той. Тук съм заради теб. Тъй като трябва да ти кажа нещо, а мога да го направя само лично. Междувременно всички присъстващи се бяха скупчили около тях и явно горяха от любопитство какво ще последва. Най-много Сюзен. Стюарт диша и издиша дълбоко. Първо искам да кажа, че ужасно съжалявам. За всичко. Знаеш какво имам предвид. Уви, нужни бяха неколци на добри приятели, за да се опомня и да осъзная какъв пълен кретен съм бил. Погледна към Бари, после към Лори. Сюзен нямаше време да попита какво са направили, понеже Стюарт продължи. Най-лошото от всичко беше, че наруших обещанието си. Казах ти, че ще направя всичко по силите си, за да се сбъдне най-голямата ти мечта, но се появиха куп неща, които изтласкаха назад това обещание. Което не биваше да става, защото ти беше и все още си най-важният човек за мен. Сюзен. Съжалявам. Искрено. Дано можеш да ми простиш. Трябва да приключа турнето, след това обаче, обещавам ти го най-тържествено пред всички присъстващи, ще бъда само твой. Тогава ще остана в Оксфорд, където ми е мястото. Но ти обичаш да пътуваш. Големите сцени, адреналинът. Възрази тя. Повече обичам теб, каза той и се вгледа в очите й. Сигурен съм, че мога отново да се науча да ценя и малките сцени. Наистина искам да се върна към корените си и да правя истинска музика. Тъй като тя винаги е означавала много повече за мен. Тъй като ти означаваш много повече за мен. Ще спазя обещанието си, Сюзен. Заедно ще постигнем това, което сме решили. Заедно сме силни. Ако все още го искаш. След тези думи Стюарт скочи от стола, приближи се до нея и коленичи. Сюзен Керол Холмс, ще се омъжиш ли за мен? Сюзен се вторачи безмълвно в него. Нима ставащото беше истина или тя сънуваше? Штом забеляза, че всички я гледат в напрегнато очакване, а на първо място, естествено, Стюарт, кимна екзалтирано. Да. Извика. Ще се омъжа за теб. Всички заръкопляскаха, този път много по-силно, отколкото при победата на Мади. Чуха се възгласи, подсвирквания, Тери се разжавка от възбуда, Мерило не спираше да снима, всички се запрегръщаха.
Сюзан и Стюарт приемаха поздравления, а Кимбърли пусна някои шлагери, които щяха да се харесат на Мисис Уидърспун. Да, денят изцяло отговаряше на вкуса й. И това ако не беше весел празник? Веселиха се още дълго. По някое време Орхид хвърли едно око на бюфета и констатира, че почти никой не е хапнал от звездобройски япай. Така че взе решение. Привика приятелките си и оповести. Сега ще хапна малко от този гаден пай. В памет на Мисис Уидърспун. Гребна малко от ястието и огледа всички поред. Кой ще се включи? Първа се обади Руби. Аз. Лори също каза. Предложих го от самото начало. При всички положения участвам. И аз рече Кира. Хъмфри. Орхид му подаде чиния. На драго сърце. Засмя се той. Шарлът, Тобин и Фиби също взеха чинии. За Мисис Уидърспун. Каза Орхид и вдигна чинията си. Другите я последваха. За Мисис Уидърспун. И вместо с шампанско се чукнаха с смръдливия звездобройски пай. Вярно, направиха гримаси, но издържаха стоически, в памет на Мисис Уидърспун, която със сигурност ги гледаше от небето и се кискаше в шепа. Когато множеството се разпръсна, Тобин застана до Орхид. Благодаря ти, Орхид, казай. Тя го стрелна с очи и пак се обърна към Клара, която си играеше с котенцето. Изглеждаше едва ли не смутена. За какво? Попита след малко. Защото ми показа ясно, че не е било правилно, че чувството ме е подвело. Може би точно това ми трябваше, за да си дам сметка какво имам в лицето на Шарлът. Тук Орхид се обърна към него и се усмихна. Радвам се за теб, Тобин. За вас. А сега не я карай да те чака. Тобин кимна, прегърна я леко и отиде при Шарлът, която бе седнала на жълтия стол пред раят на преждите. Хей, каза тя. Хей, каза и той. Искаш ли да потанцуваме? Тя стана и кимна. Добре. Отидоха при другите танцуващи двойки и се завъртяха бавно под звуците на The Way You Look Tonight. Шарлът се сгуши в обятията му. Тобин, страхувам се за нашата връзка, каза внезапно тя. Няма защо, увери я той. Ами Орхид. Той се отдръпна на няколко сантиметра и я погледна право в очите. Шарлът, обичам само теб, повярвай ми. Добре, въздъхна с облегчение тя. Това е добре. Тъй като ще си имаме бебе. Тобин разшири очи от изненада. Ти си бременна. В петата седмица, потвърди Шарлът. И още преди да подеме нещо от сорта, че би предпочела за сега да го запазят в тайна, Тобин вече викаше на всеослушание. Ще ставам баща. Чувате ли, ще ставам баща? Вдигна Шарлът във въздуха и се завъртя в кръг с нея. Шарлът се смееше и изглеждаше много щастлива, Орхид виждаше това дори отдалеч. Тя самата седна на пейката под черешата, тъй като беше капнала от умора. Радваше се на възможността да подвие крак и просто да наблюдава другите. Андре стоеше до Кимбърли, която все така пускаше музика и се справяше много добре с задачата си. Хана и Мариса танцуваха с блажени усмивки. Мади беше заспала в ръцете на Бари и приличаше на ангелче. Кира запознаваше Софи с неколци на необвързани мъже от квартала. Мисис Кингстън клюкарстваше толкова гръмко за едно друго, че на Орхид не й оставаше нищо друго, освен да поклати развеселено глава. Сюзан и Стюарт седяха на стъпалата пред раят на преждите и сякаш бяха потънали в своя свят на влюбени. А Хъмфри беше седнал на стол недалеч от Орхид и разправяше на Клара за времето си като пилот. Орхид видя как Лори се приближи до него и сложи ръка на рамото му. Той я потупа с благодарност и продължи разказа си. Бебето и лекичко помръдна и даде знак за себе си. Толкова се радваше, че Тобин и Шарлът също очакваха бебе. Усмихна се. Да, всичко се бе подредило както трябва. И ако тя въпреки всичко не родеше момиченце, кой знае, може би Шарлът щеше да кръсти своето Естер. Стана късно. Хъмфри се сбогува около 10:30, а Лори го прегърна нежно и попита дали да го изпрати до вкъщи. Не е необходимо. Иска ми се да се поразходя. Имам нужда да се разтъпча след този дълъг, тежък, но все пак хубав ден. На чист въздух, усмихна се Лори. Той се усмихна в отговор. Точно така. Благодаря ти за всичко, Лори. И на другите. Благодаря ви от сърце, че направихте този ден толкова специален. Руби, Кира, Орхид, Фиби и Сюзен го прегърнаха на сбогуване и му пожелаха всичко добро. Той се усмихна още веднъж, обърна се и пое към дома си. Трябваше да признае,
че му беше мъчно да си тръгне от Валери Лейн. Не знаеше кога пак ще дойде тук. Не знаеше какво ще му донесе бъдещето. Хъмфри. Чу името си. Спря и се обърна още веднъж. Беше Лори. Той я погледна очаквателно. Надявам се да се видим в сряда. Той се усмихна широко и кимна. Ще донеса корабийки, извика и си тръгна, изпълнен с благодарност. За миг два си беше помислил, че без неговата Естер вече няма да е добре дошъл на Валери Лейн, но Лори разсея тревогата му. Естер беше права, тези жени бяха специални, сърдечни и любезни, готови да помогнат на всеки. Днес бяха помогнали на него по начин, който никога не бе очаквал. Знаеше, тази нощ най-сетне щеше да се наспи добре. Щеше да сънува любимата си съпруга и в съня му тя щеше да му се усмихва. А утре и оттам насетне всеки ден щеше да очаква с радост следващата среща в сряда. На Валери Лейн, където бе добре дошъл, където го ценяха. И където от сега нататък може би щяха да разказват истории не само за добрата Валери, а и за неговата Естер. Сигурен беше, че това щеше да й хареса, дори може би щеше да плесне с ръце от възторг, както правеше винаги когато се радваше. И в един миг сякаш наистина я чу да пляска с ръце. Глава 26. Седмица по-късно. Трябва да ми дойдете на гости, обещайте, каза Орхид на приятелките си и ги изгледа поред. Обещаваме, увери я Кира. Да, ама ми го казахте още миналия път, когато се прибрах, а до сега нито една не е дошла при мен в Калифорния. На Фиби отново и стана съвестно. Но с сестра си се уговориха от днес да спестяват всяко излишно пени, та Фиби още в началото на другата година да пътува до Венис заедно с Ланс и Емили, за да бъде до Орхид по време на раждането. Бяха на летището, където Орхид вече бе предала багажа си. Самолетът щеше да излети след около час и беше време да мине през пунктовете за проверка. Но никоя от приятелките и не искаше да се разделят. Калифорния звучи доста добре като дестинация за сватбено пътешествие, отбеляза Сюзен. И аз така мисля, засия Орхид. Фиби се сети за изпълнението на Стюарт на Валери Лейн. Беше толкова романтично. Скоро приятелката и наистина щеше да се омъжи. Щом приключило турнето, ще ли да изберат дата, така и каза сияещата от щастие Сюзен. Ама нали двамата с Стюарт няма да офейката и да се ожените тайно в Лас Вегас? Попита Фиби. Защото много искам да присъствам на сватбата ви. Непременно ще присъстваш, понеже имаме намерение да се оженим в Англия. А после? Изведнъж лицето й се промени, сякаш имаше да съобщи нещо важно. После най-накрая ще се заемем сериозно с осиновяване. Може би така най-сетне аз ще стана майка. Всички погледи се насочиха към нея, объркани, питащи. На Фиби също и отне миг, за да схване. О, Сюзен, не знаехме, продума Руби и докосна с обич рамото й. Нямаше как да знаете, през всичките тези години не съм го казала почти на никого. Сега обаче не искам да пазя повече в тайна, че не мога да имам деца. Сега искам да гледам в бъдещето с положителна нагласа. Сюзен, това е страхотно, рече Фиби и я погледна топло. Само като я наблюдаваше колко обичливо се отнася към Тери, беше сигурна, че Сюзен ще стане фантастична майка. Орхид я стисна особено силно в прегръдките си и пожела много щастие. Вече наистина трябва да тръгвам. Още веднъж ви благодаря за подаръците, мили мой. Лори, която я беше запасила с чай, каза още веднъж. И те моля да ме информираш кои сортове чай се търсят най-много при вас. Нали в Калифорния сте винаги в крак с модата? Ще го направя. Може дори да предлагам чай в онлайн магазина, който смятам да открия. Главно обаче ще продавам саморъчно изработени свещи, тъй като осъзнах колко ми липсва хобито ми. Би могла да предлагаш и подпури, обади се Фиби. Ще видим. Във всеки случай очаквам с радост всичко, което ми предстои, усмихна се Орхид. Толкова ще ми липсвате. Тя отново прегърна всяка от приятелките си, а последната, Фиби, направо не искаше да пусне. А теб ще те видя съвсем скоро, нали? Фиби кимна. Нямаше търпение да замине за Калифорния и се надяваше Орхид да им организира частен туристически тур, преди да се роди бебето. Пази се, сестричке. Ще се пазя. Ужасно много ви обичам. И ние теб. Не ни забравяй, добави Лори. Как да ви забравя?
Вие сте най-добрите приятелки, които може да си пожелая човек, изрече Орхид със сълзи в очите и махна още веднъж, преди да тръгне по пътеката. Другите също и махнаха и я изпратиха с очи, докато не сви зад ъгъла. Кира въздъхна. Ами, тогава да се прибираме. Да се прибираме ли? Изненада се Сюзен. Та днес е понеделник, трябва да се връщаме на работа. Кира кимна с усмивка. Точно така. Подаде лактите си на Сюзен и Лори, които я уловиха под ръка, а Фиби и Руби пък се хванаха за тях. И заедно поеха към Валери Лейн, най-красивата улица на света, техния дом. Любимите ястия на Мисис Уидърспун. Салатата с макарони на Лори. Съставки за 6 души. Средна точка 500 г фарфале. Средна точка 10 кисели краставички. Средна точка 50 г черни маслини без костилки. Средна точка 1/2 червена чушка. Средна точка 100 г сладка царевица от консерва. Средна точка 400 г кисело мляко. Средна точка 200 г майонеза. Средна точка 3 л. Сок от буркана с краставички. Средна точка 1-2 часа. Л. Сол. Средна точка черен и червен пипер на вкус. Средна точка листенца босилек. Начин на приготвяне. Сварете макароните алденте в подсолена вода, шокирайте ги с студена и ги изцедете. Изсипете ги в голяма купа. Добавете краставичките, нарязани на шайби, и маслините, парченцата чушка и царевичните зърна. Разбъркайте киселото мляко, майонезата и сока от корнишони в отделен съд, овкусете с подправките и прибавете към сместа в купата. Украсете с листенца босилек. Зеленчуковите кюфтенца на Руби. Съставки за 12 броя. Средна точка 250 г картофи. Средна точка 2 средно големи моркова. Средна точка 1 малка тиквичка. Средна точка 1 червена чушка. Средна точка 1 зелена чушка. Средна точка 50 г сладка царевица от консерва. Средна точка 2 л. Слънчогледови семки. Средна точка 50 г брашно. Средна точка 3 жълтъка. Средна точка 1/2 ч. Л. Сол. Средна точка 1/4 ч. Л. Червен сладък пипер. Средна точка 1/4 ч. Л. Кари на прах. Средна точка 1 щипка черен пипер. Средна точка слънчогледово олио. Начин на приготвяне. Обелете и настържете наситно картофите и морковите. Обелете тиквичката, отстранете вътрешната й част с семките и също я настържете. Нарежете двете чушки на много малки парченца. Изсипете всичко в купа. Добавете царевицата. Запечете слънчогледовите семки без мазнина в тиган с незалепващо покритие и ги прибавете в купата. Разбъркайте с брашното, жълтъците и подправките. Сгорещете олиото в тиган. Оформете 12 кюфтета и ги изпържете до златисто кафяво. Тестените джобчета на Сюзен. Съставки за 12 броя. Средна точка 2 листа бутер тесто. Средна точка 200 г пресен спанак. Средна точка 2 глави лук шалот. Средна точка слънчогледово олио. Средна точка 1 скилитка чесън. Средна точка сол, черен пипер, индийско орехче на вкус. Средна точка 50 г крема сирене или друг вид меко, прясно сирене, може да се замени и с извара. Начин на приготвяне. Развийте корите и ги нарежете на 12 еднакво големи правоъгълници. Бланширайте спанака за около 5 минути в тенджера с гореща вода и го отцедете. Наситнете лука и леко го запържете в олио, след което добавете и накълцания чесън. Изсипете спанака в тигана и задушете за кратко сместа. Овкусете с подправките. Снемете тигана от котлона, изсипете спанака в купа и го охладете. Добавете сиренето. Разпределете плънката върху тестените правоъгълници. Завийте ги и прищипете отстрани с вилица. Сложете джобчетата върху хартия за печене в тава и печете около 20 минути в предварително загрята на 200 градус фурна с включени горе и долен ръотан. Салатата с целина на Фиби. Съставки за 6 души. Средна точка 1 връзка стебла от целина. Средна точка 2 големи картофа. Средна точка 1 малък морков. Средна точка 5 репички. Средна точка 1/2 краставица. Средна точка 50 мл зехтин. Средна точка 4 л. Светъл балсамов оцет. Средна точка 50 мл ябълков сок. Средна точка 1 л. Горчица. Средна точка сол, черен пипер. Начин на приготвяне. Измийте стръковете целина и ги бланширайте за 3 минути във вряща вода. Нарежете ги на шайби и ги изсипете в купа. Варете 20 минути обелените картофи, нарежете ги на малки купчета и добавете в купата. Настържете моркова и репичките, обелете краставицата, издълбайте вътрешността и я нарежете на малки купчета.
Добавете в купата и разбъркайте сместа. В друг съд разбъркайте олиото, оцета, ябълковия сок и горчицата, овкусете с сол и пипер. Сипете внимателно дресинга в купата с зеленчуците, разбъркайте и оставете салатата да престои поне 2 часа. Шоколадовите корабийки на Кира. Съставки за около 30 броя. Средна точка 250 г брашно. Средна точка 120 г захар. Средна точка 20 г ванилова захар. Средна точка 1 пакетче бак пулвер. Средна точка 1 щипка сол. Средна точка 5 л. Прясно мляко. Средна точка 150 г масло или маргарин. Средна точка 100 г шоколадови капки. Начин на приготвяне. Изсипете в купа брашното, захарта, ваниловата захар, бак пулвера, солта и млякото. Разтопете маслото и го добавете в купата. Разбъркайте добре. Накрая разбъркайте в още топлата маса шоколадовите капки, докато леко се разтопят, така че да се получи мраморна шарка. Оформете от тестото топчета с размер на череша, сложете ги в тава, покрита с хартия за печене, и лекичко ги натиснете. Печете 15-20 минути на 150 градус с включени горен и долен реотан. Съвет от Кира. За веган вариант използвайте растителен маргарин, бадемово или овесено мляко. Между другото, повечето шоколадови капки за печене са веган продукти. Благодарности. Тази книга бих искала да посветя на прекрасните си читатели, но преди всичко и на агентката си Анук Фьорк, без която поредицата за Валери Лейн нямаше да види бял свят. Все още добре помня как преди не толкова дълго време бяхме седнали заедно и тя ме попита как намирам идеята да напиша историите на няколко жени, приятелки, които евентуално дори имат магазини на красива уличка. Какво ли би станало, ако предложението не ми беше харесало, ако бях избрала да напиша нещо друго? Дали друга авторка би измислила Валери Лейн, или никога не бихме се запознали с най-романтичната улица на света, както обича да я нарича издателството? Естествено, няма как да знаем. Безкрайно се радвам, че на секундата се въодушевих от тази страхотна идея и от тогава имах привилегията цели 6 пъти да се потопя в атмосферата на Валери Лейн, да прекарам няколко прекрасни години от живота си там, да представя чудесни истории и да добавям все нови и нови собственици на магазини, обитатели и клиенти. Толкова обикнах хората от Валери Лейн, че ще ми бъде трудно да се откъсна от тях и зная, че мнозина от вас се чувстват по същия начин. Всяка раздяла е тежка, но това им е хубавото на книгите, че човек може да ги препрочита отново и отново. В този смисъл си пожелавам Валери Лейн да не потъне в забрава и скъпите ми читатели да ме последват и на други места, които, надявам се, ще обикнат също като павираната, накичена с цветя, излъчваща романтика уличка в Оксфорд, на която всеки е добре дошъл и на която всички ние вече се чувстваме като у дома си. Разбира се, бих искала да благодаря и на всички останали, участвали в създаването на Валери Лейн, на редакторките Елеонор Дайлер, Юлия Фронхофер и Йохана Беденг, на Маргит фон Косарт и особено на Ангела Кюпер. На целия екип на Блан Валет, на фантастичния дизайнер на кориците Йоханес Вибел, на симпатичните сътруднички на агенцията Андрея Шнайдер и Мария Дюрик, на чудесните блогъри, мои колеги в писането, които ми помагаха с думи и дела, и искали питане, на семейството ми, което трябваше да изтърпи някои незгоди, когато духом понякога бях по-скоро на Валери Лейн, отколкото между четирите стени на своя дом. Благодаря на всички за това приказно пътешествие, предприех го с искрена радост.